Джоана Линзи Зимни огньове Глава първа Няколко мили навътре в сушата на западния бряг на Уелс и вляво от Си Айланд се беше сгушило малко селище, препичащо се на изобилното лятно слънце върху стръмен хълм, от който се виждаше всичко наоколо. Внушителната сивокаменна сграда гледаше към селото, почти както майката наблюдава, и не изпуска от поглед детето си. Не можеше обаче да се каже същото за къщата на хълма, която си оставаше студена и неприветлива дори когато слънцето докосваше грубите и сиви стени. Пътници, които минаваха наблизо, имаха чувството, че от нея лъха студенина. Един непознат след доста лута не откри центъра на селището, като се ориентираше по голямата сграда на хълма. Но скоро вниманието му бе изцяло погълнато от движението наоколо безпокойството го напусна и на негово място дойде усещането за очакващи го приятни изненади. Няколко пъти той направи пълен кръг и очите му жадно поглъщаха спокойствието, което властваше тук. Няколко близко разположени каштурки, припкащи насам на там деца, играещи игрите си и жени, ах, жените. Набързо набеляза няколко, които му харесаха, но те дори не го забелязаха, тъй като всяка бързаше по свои задачи. Странникът носеше обточени с ширити панталони, доста увехтели и изтъркана вълча кожа, която му служеше за наметало. Той почти не вярваше на очите си. Тук нямаше мъже, а жените бяха толкова много и от всякакви възрасти. Да не би да е попаднал в някакво древно селище на Амазонки, но не! Тук имаше деца, момичета и момчета. Може би мъжете работеха някъде по полетата на изток, защото дори и по пътя си не беше видял никого. Мога ли да ви помогна с нещо, странниче? Изненадан, непознатият подскочи и се обърна. Пред него стоеше момиче с привлекателна, любопитна усмивка, което беше на не повече от 16 години. Тя чудесно отговаряше на изискванията му, тъй като имаше разкошна руса коса, големи зелени очи и ангелски невинно лице. Погледът му се плъзна по тялото й, но това беше за секунда, тъй като момичето можеше да отгатне намеренията му. Точно в този момент едрият и бюст се притисна в него и стегнатият и широк ханш предизвика тръпки в слабините му. Тъй като мъжът не казваше нищо, момичето отново го заговори. От много месеци от тук не е минавал пътник. Поне не от тогава, когато хората от Angel Си Айланд си търсеха нови места за живеене. Ти също ли идваш от Angel sea? Да. Отвърна накрая той би могъл да й разкаже за трудностите, през които бе преминал, но не беше в такова настроение. Пък и тя щеше скоро да си има такива, ако той продължеше да се занимава с нея. Къде са мъжете от това село? Не видях дори старец, който да си губи времето наоколо. За момент момичето се усмихна тъжно. Така се случи, че старците се разболяха от треска преди две зими и измряха. Много млади и стари мъже умряха тази година. След тези думи усмивка отново озари лицето й. Тази сутрин е забелязан глиган и мъжете организираха хайка за залавянето му. До вечера ще има празненство и аз ви каня да се присъедините към трапезата ни. Любопитството му го подтикна да попита. Нямате ли ниви за обработване? Или глиганът е по-важен? Момичето се разсмя. Веднага се разбира, че сте живели край морския бряг, защото в противен случай, щяхте да знаете, че реколтата се засява на пролет, и се събира на есен. През останалото време има много малко работа. По челото му се изписа дълбока бръчка. Значи очакваш мъжете да се приберат скоро. Не, ако успеят да го хванат. Размя се тя. Предполагам, че доста ще се забавят, докато го преследват, за да се насладят по-дълго на гонитбата. Не се случва толкова често да се види глиган наблизо. Чертите на мъжа се отпуснаха, а върху устните му се появи усмивка. Как се казваш, момиче? Енит, Кратко отговори тя. А, имаш ли съпруг, Енит? Тя се изчерви и сведе поглед. Не, господине. Аз все още живея с баща си. И той ли е с останалите? Очите й отново се засмяха. Не би пропуснал такъв шанс. Прекалено е хубаво, за да бъде истина, помисли си той, преди да заговори отново. Пътувам отдалече и сутрешното слънце е толкова изтощително. Енит, мога ли да почина за малко у вас? За първи път по лицето й се изписа смущение. Аз аз не. Само за няколко минутки е нит. Бързо прибави той. За момент тя се замисли. Сигурна съм, че баща ми няма да има нищо против. Отвърна момичето и го поведе. Домът, в който живееше, беше много малък. Състоеше се от една стая, посредата на която имаше импровизирана стена, от две черги за спане. На едната стена беше почернялото каменно огнище, а пред него два груби стола и маса. Върху масата се виждаха две чаши за вино изключително красиво изработени, синкрустирани, по тях полуска по ценни камъни. Те веднага привлякоха вниманието на непознатия. Струваха цяло състояние и той не можеше да си обясни как са попаднали на това място. Енит с внимание наблюдаваше мъжа, докато той разглеждаше подаръците, които тя беше получила от лорда за работата си при него. Високият непознат не беше красив, но и не отблъскваше. Не притежаваше кой знае какви физически данни, но имаше широк гръб и би могъл да изтане съпруг. Тя нямаше шанс да се омъжи за някой от целото, тъй като мъжете вече бяха опитали от прелестите й и въпреки че я намираха за доста привлекателна, никой от тях не би я взел за съпруга, знайки, че приятелите му също са наясно с красотите й. Енит се усмихна вътрешно. Когато баща й се върнеше, тя щеше да говори с него. И да му изложи плана си. Той щеше да се зарадва, ако тя се сгодеше, още повече, че на него му се искаше да има зет, който да му помага на полето. Заедно биха могли да убедят този непознат да остане за известно време. И тогава тя би могла да пусне в ход целия си чар, за да го предизвика да й направи предложение. Този път, да, този път тя първо щеше да се омъжи, а игрите щеше да остави за после. Нямаше да прибавя още грешки и без това дългия им списък. Искате ли бира? Сладко запита, отново привличайки вниманието на мъжа върху себе си. Да, ще ти бъда много благодарен, отвърна той и търпеливо зачака да му донесе чашата. Като поглеждаше нервно към отворената врата, мъжът бързо изпибирата си. След това, без да каже дума, стана и я затвори. Навън става все по-горещо, обясни той, и момичето възприе това, без ни най-малко да се усъмни в намеренията му. Искаш ли нещо за ядене? Няма да ми отнеме много време да приготвя. Да, много си мила! Отвърна той, а тънките му усни се разтегнаха в благодарствена усмивка. Бе решил, че храната може да чака, но не и слабините му. Момичето се обърна с гръб към него и отиде до огнището. В този момент той извади нож изпод туниката си и тихо се промъкна до нея. Тялото на еница изпъна като стрела, когато ножът докосна гърлото й и мъжът се прилепи до нея не се страхуваше за тялото си, както повечето момичета на нейната възраст биха се страхували. Не, тя се боеше за живота си. Не дей да викаш, Енит, защото иначе ще трябва да те нараня. Бавно и прошепна той, като я опипваше с едната си ръка. Същото ще стане и с всеки, който ти дойде на помощ. Повярвай ми, нищо лошо няма да ти се случи. Енит сподави риданията си. Плановете изтяха да се провалят. Толкова кратко съществува мечтата й, че ще си намери съпруг. На юг от селото една самотна фигура се препъваше между дърветата и мърмореше на всяка крачка. Конят, който беше хвърлил ездача си на земята, не се виждаше никъде наоколо, но въпреки това младежът размахваше юмрука си във въздуха и високото проклинаше. Много време ще мине преди отново да те прибера. Отвратително животно. Гордостта му беше много повече наранена. Отколкото задните му части, върху които се беше приземил, и с притисната на удареното място ръка, той продължаваше пътя си към селото. Като наближи мястото, където щеше да си почине, младежът гордо вдигна глава пред любопитните погледи на селените. Една жена се приближи и вместо да зададе очевидния въпрос: Какво се е случило с коня ти? Тя каза: Имаме посетител, Брен. Енит го покани в дома си. С сивите очи. Погледнаха към къщата на Енит и след това се върнаха отново на жената. Защо са предпочели да затворят вратата? Жената се усмихна. Мисля, че познаваше Енит». Да, но тя не си предлага услугите на всеки срещнат. Без да говори повече, младежът извади меча и се приближи до къщата на Енит. Отвори вратата. Трябваха му няколко секунди, за да свикне тъмнината в стаята. А след като започна да различава предметите, очите му се спряха върху двойката въгъла. Мъжът беше върху енит, а движенията му бяха като на разгонен глиган. В началото младежът гледаше като омагиосан съчетаването на две човешки същества. Дълбокото проникване на мъжкия между широко разтворените бедна женската и стенанията, които се носеха отъгъла. Но след това в сивите му очи проблесна сребърна светкавица и те потъмняха, също както когато тъмните облаци предвещават буря. Бе видял ножа в ръцете на непознатия. Без да изчаква и секунда повече, прекоси стаята и умело проряза с меча си гърба на мъжа. Стаята се изпълни от писъка на непознатия. Той скочи от изплашената Енит и отскочи от нападателя си. Енит беше безкрайно очудена, като видя причината, заради която насилникът ти беше скочил толкова бързо. Брен, какво правиш тук? Младежът спокойно отговори. Предполагам, цяло щастие е, че конят ми ме хвърли на земята, защото в противен случай нямаше да дойда на време и да въздам справедливост. Той те насили, нали? Да. Отвърна Енит и ридания на облегчение разтърсиха цялото й тяло. Момичето не беше девица яростно извика непознатият, притиснал с ръце кървящата рана на гърба си. Това не е бащата на момичето. Помисли си странникът, видял колко младо бе всъщност момчето. Очевидно бе, че младежът не е от селото, тъй като богатството му бе видно от разкошно избродираната му мантия върху сребристата туника. Мечът, с който го бе ранил, беше такъв, какъвто никога преди не беше виждал. Широк, но тънък и лек а върху дръжката му бяха инкрустирани изкрящи сини и червени скъпоценни камъни. Фактът, че не е девица, не ти дава право да я насилваш. Да, известно е, че енит не скъпи красотите си. Каза младежът и с по-нисък глас прибави. Но те са само за хора, които сама си е избрала. Тя те е поканила в дома си и ти си се отблагодарил по този непростим начин. Какво да бъде наказанието, енит? Дали да не му отрежа главата, и да я поставя в краката ти, или по-добре да скъся този орган, който беше толкова гордо издигнат, само допреди малко. Мъжът избухна. Ще извадя сърцето ти за тези думи, момченце, откъм вратата се дочусмях. Там вече се бяха насъбрали жени. Лицето на голия мъж почервеня от ярост. И сякаш за да прибави още към унижението му, към смеха на жените се присъедини и смехът на момчето и тогава за всеобща изненада е нит с възмущение каза. Брен, не би трябвало да го правиш за смях пред всички. Смехът изведнъж престана, момчето я изгледа с презрение. Защо е нит? Странникът очевидно мисли, че може да мери сили с мен. Аз, която пронизах първия си глиган, когато бях на 9 години и убих заедно с баща ми петима мръсни разбойници, които щяха да унищожат целото ви. Аз която от първите си стъпки съм държала меч в ръката си, вместо играчки, и съм била обучавана в най-тънките умения на бойното изкуство. Тази жена си мисли, че той може да ми направи нещо с тази играчка в ръцете си. Погледнете го. Той не е нищо друго, освен един жалък страхливец. Последната обида изтръгна мощен рев от гърдите на мъжа и той скочи, насочил напред ножа с твърдото намерение да изпълни заплахата си но младежът не се беше хвалил на празно и само леко пристъпи в страни. Седва долови да му, движение на ръката остави кървава диря върху гърдите на мъжа. След това го срита с бутуша си в гърба. Може би не е страхливец, по-скоро непохватен глупак. Подразни го младежът, докато мъжът се подпираше на отсрещната стена. Това стига ли ти? Когато странникът се бе ударил в стената, ножът му беше паднал от ръката, но той бързо го сграбчи и нападна отново. Този път младежът направи прорез от ляво на дясно и мъжът с раздразнение и болка забеляза перфектния х, който се беше получил върху гърдите му. Раните не бяха дълбоки, но кръвта течеше обилно по цялото му тяло. Ти правиш само дръскотини, момче. Изръмжа пострадалият. Моят меч, въпреки че е малък, е достатъчен, за да те изтрия от лицето на земята. Тъй като двамата бяха съвсем близо един до друг – Мъжът видя в това своя шанс и бързо се опита да пробуде нежното бяло гърло на противника си. Но другият стъпи в страни с лекотата на Матадор, който се отдръпва от пътя на нападащ бик. Ножът на мъжа проряза въздуха и само след секунда беше избито от ръката му с страхотен удар, който отпрати оръжието в другия край на стаята. Странникът се обърна каменит, която го гледаше без капчица жал. Глупак. Брен просто си играе с теб. В този момент той разбра, че тя говори истината и пребледня. Беше унижение да бъде победен от едно толкова младо момче, но той разбра, че животът му е в опасност. Погледна момчето и мислено си пожела смъртта да бъде бърза. В студените сиви очи, които го наблюдаваха, нямаше милост и смехът, който излизаше от меките, чувствени устни, смрази кръвта му. Как се казваш? Доналд, Доналд Джили, бързо отвърна той. И откъде идваш? си. При споменаването на това и месивите очи се присвиха. И беше ли там миналата година, когато проклетите викинги нападнаха Холихет Айланд? Да, беше такъв ужас, истинска касапница. Спри, не те карам да ми разказваш в подробности това, което тези копелета са направили. Доналд Джили, знай, че в момента живота ти лежи в ръцете на това момиче. Младежът се обърна каменит. Какво да бъде наказанието му? дали в този момент да не приключа земните му дни. Не, извика Енит. Тогава дали да не го накажа по друг начин за това, което ти е сторил? Да му отрежа крак или ръка? Не. Не, Брен. Тук ще възтържествува справедливостта, Енит. Нетърпеливо извика момчето. Ще бъда по-снисходителна, отколкото би бил баща ми. Ако лорд Ангас те беше намерил тук в положението, в което аз те открих, сега щеше да бъдеш храна за вълците. Да, Поиграх си с него, но той трябва да плати за това, което е направил. Енит гледаше с широко отворени очи. Доналд Джили с ням ужас изчакваше по-нататъчната си съдба. Гладкото чело на момчето се набръчка, докато обмисляше решението си. И когато реши каква ще бъде развръзката, сивите му очи просветнаха със задоволство. Знам какво ще направя. Ще вземеш ли този мъж за свой съпруг, Енит? Отговорът на момичето се чу като едва доловим шепот. Да, ти съгласен ли си да вземеш тази девойка за своя съпруга Доналд Джили? Сивите очи пронизаха непознатия с туманения си блясък. Мъжът вдигна глава. Да, ще се оженя за нея. Значи е решено. Вие двамата ще се ожените, каза накрая момчето. Ти сключи доста добра сделка, Доналд Джили. Но знай, не можеш да кажеш да днес и утре да се отречеш от думата си. Не ме карай да съжалявам, че така лесно съм те освободила. Ако нараниш по някакъв начин момичето или я напуснеш, няма да има място в света, където да не те намеря и да не те накажа. Мъжът не можеше да сдържи радостта си. Няма да я нараня. Добре, спокойно каза момчето. Обърна се към жените и извика. Хайде, тръгвайте си от тук. За днес се позабавлявахте достатъчно. Сега оставете тези двамата да се опознаят по-добре. След това се обърна към Енит и каза: Измий го, преди баща ти да се е прибрал ще има доста неща да разясняваш на този добър човечец. Вашият баща е отгледал един наистина достоен син, Момко, каза Доналд Джили. Младежът се разсмя от сърце. Моят баща няма син. Доналд Джили се загледа в отдалечаващата се фигура, след което се обърна към Менит за обяснение. Какво искаше да каже с тези думи? Това не е той. Тя се засмя на объркването му. Това беше Лейди Брена. Глава втора. С замах Брена отвори тежката дъбова врата и обедното слънце освети тъмния коридор на къщата. Не се виждаха хора, но и зад двойните врати на големия хол отясно се чуваха гласовете на заварената и сестра Корделия и готвачката, които обсъждаха менюто за вечерта. Корделия беше последният човек, когато Брена би искала да види в този момент. Прекалено чувствителна беше след падането и не беше в най-доброто си настроение свикнала да прелита като птичка през коридора в миговете, когато беше весела, сега трябваше да се придвижва с бързината на Охлюв. Чувстваше как от кръста надолу всичко е болеше и дори кратката схватка с Доналд Джили не й беше помогнала да се оправи. В къщата на Енит тя трябваше да положи доста усилия, за да не се издаде, че е жена. Да, странникът беше повярвал, че тя е момче. Това се беше отразило доста добре на самочувствието й не беше ли всъщност точно това впечатление, което би искала да оставя у хората. За тези няколко минути тя наистина беше синът на своя баща, а не просто едно сърцато момче с непохватното тяло на жена. Тя изкачи няколко стъпала по витата стълба, след това рязко се обърна, за да изкачи останалите, които водеха до лабиринта от стаи на втория етаж. Ако непознат човек попаднеше в тази постройка, без съмнение щеше да се изгуби. Къщата беше правена сякаш от двама различни майстори, всеки от които беше започнал от противоположната страна, опитвайки се да се срещнат по средата, но без успех. Бащата на Ангас беше построил къщата по този начин, защото му беше хубаво да обърква гостите си. Ангас беше станал вече мъж, когато най-накрая къщата беше завършена след около 20 години строеж. Първият етаж по нищо не се различаваше от другите къщи, но вторият имаше девет стаи и към всяка имаше отделен коридор. Брена се насочи надясно към първата врата и влезе в коридора, който водеше към стаята на баща й. Той щеше да бъде там, тъй като предната седмица се беше разболял и сега беше налегло. Тя мислеше да му разкаже за случилото се в селото, но може би по-късно. Сега се нуждаеше най-много от една освежаваща баня. Тя се върна мина покрай стаята на корделия и мъжа й и се насочи към своите собствени покои. Това беше стая, разположена на ъгъл, като по този начин цялата се обливаше от светлина, идваща от двата прозореца, намиращи се на двете съседни стени. Тъй като беше само на 17 години, тя нямаше нищо против голямото разстояние до стаята й. С изключение на дни, като този, когато всяка крачка и костваше неимоверно усилие. Искаше и се да изкрещи от радост когато най-накрая отвори вратата, спирайки само за секунда, за да извика Елейн, личната си прислужница. Брена бавно затвори вратата и се насочи към леглото, като сваляше от себе си мантията, която до този момент беше скривала великолепната й коса. Тази дълга коса. Това беше единственото нещо, което разваляше вида, който тя би искала да има. Баща й не й разрешаваше да я отреже, затова тя винаги я криеше. Мразеше този ярък символ на женствеността. Преди брена да докосне възглавницата, при нея влезе Елейн, която идваше от собствената си стая. Алейн не беше в първа младост, но годините не и личаха. Червените коси издаваха шотландския й происход. Някога те са били ярко червени, а сега бяха станали мърлево жълти. Но в сините й очи имаше младежки блясък. Сега тя не беше толкова жизнерадостна, както обикновено. Защото през зимните месеци беше преживяла тежка болест и тогава Брена беше тази, която й прислужваше. О, Брена, момичето ми, каза Алейн, сложила тънката си ръка върху гърдите й. Толкова се радвам да видя, че си се прибрала на време. Знаеш, че баща ти щеше много да се ядоса, ако пропуснеш урока си при Уиндъм. Мисля, че вече е време да смениш тези дрехи, които само момчетата носят, и да се облечеш като момиче каквото си всъщност когато Бойт се завърна с последните вести за Глигана, аз се оплаших, че няма да се върнеш на време, да вървят по дяволите Уиндъм и всички като него. Сопна се уморено Брена. И този проклет Глиган също да върви по дяволите. Но днес всички сме в чудесно настроение. Засмя се Елейн. Не и аз. Каква е причината? Брена опита да стане, но се отказа и отново легна. Уилу, тази бременна крава. Докато я обучавах, тя има глупостта да се изплаши от един заек. Заек, никога няма да й простя това. Алейн отново се разсмя и каза. Виждам, че страдаш повече заради гордостта си. О, жено! Млъкни! Не искам да те слушам повече. В момента имам нужда от гореща вана. Трябва бързо да свършиш, защото Уиндъм ще те очаква. Отвърна Алейн спокойно. Тя беше свикнала с избухванията на своята господарка и не й се сърдеше. Уиндъм може да чака каза Брена. Голямата гостна на първия етаж беше стаята, където всеки следобед Брена имаше уроци с Уиндъм. От една година той преподаваше на Брена. Времето, когато бяха започнали, съвпадаше горе-долу с времето, когато кръвожадните племена от север бяха нападнали Холихет Айланд и това се беше случило през 850 година. Брена понасяше тези омразни уроци, защото нямаше избор. Тя запомнише всичко, на което я учеха, но го правеше не защото Ангас беше разпоредил така, а защото това беше нейното собствено желание. Уиндъм стана, когато тя влезе в стаята. Беше намръщен. Закъснявате е Лейди Брена. Наметната с синьо-зелена копринена роба, върху която ярко изпъкваше гарваново черната и коса, Брена сладко се усмихна. Трябва да ми простиш, Уиндъм. Натъжавам се, като знам, че те карам да чакаш, при положение, че имаш много по-важни дела за вършене. Чертите на викинга омекнаха и очите му огледаха цялата стая, пропускайки да се спрат на Брена. Не е вярно. За мен няма нищо по-важно от това да те подготвя за новият ти живот в новия дом. Тогава трябва да започваме веднага, за да наваксаме изгубеното време. Там, където трябваше да се държи като дама, Брена се справеше чудесно. Тя можеше да бъде мила и очарователна и да направи така, че да постигне целите си не прибягваше често до тези женски хитрини. Но когато го правеше, всички мъже и се подчиняваха. Банята беше помогнала, но тя все още чувстваше болка. Брена бавно стигна до един от четирите, подобни на тронове, столове, които бяха обърнати към голямата камина и се присъедини към Уиндъм. Той започна урока от там, откъдето го бяха прекъснали предния ден. Занимаваха се с митологията на викингите. Сега той говореше на езика на викингите, и Брена го разбираше прекрасно, защото този език беше първото нещо, на което я беше научил Уиндъм. Наистина ли беше минала почти година, откакто бяха получили ужасните новини от Холихет Айланд? Изглеждаше толкова отдавна. Когато разбраха какво се е случило там, всички бяха безкрайно изплашени, защото усетиха смъртта да витае наоколо. Два дена по-късно Ангас извика Брена, за да й съобщи разрешението на проблема. Брена дори не беше подозирала, че такова съществува. Тя ясно си спомняше всичко. Това беше сцена, която често виждаше в сънищата си. Баща й е седнал срещу нея в тази същата стая. Беше облечен целият в черно. Черна туника, също като цвета на косата, мрачна като сините му очи. Очите на Анга с Кърмарам бяха винаги блестящи и необикновено живи и изразителни за мъж на 50 години. В този ден очите му бяха очи на старец. Брена току-що се беше завърнала от сутрешната си езда Суилу, нейната сребристо-сива кобила, когато я извикаха. Беше облечена в момчешкия си екип, гълъбово-сива туника и къса мантия, обшита с сребрист конец, панталони от еленова кожа и обувки от най-добра испанска кожа. Носеше меч. Но го свали преди да седне на тапицирания с стол срещу баща си. Ти ще се ожениш за викингски вожд, дъще. Да Бяха първите думи на лорд Ангас. И ще отгледам 20 прекрасни синове, които след това ще нападнат земите ни, отвърна Брена. Ангас не се засмя на шегата й и мрачното му изражение смрази кръвта й. Тя сграбчи перилата на стола, напрегнато изчаквайки той да отрече думите си но той уморено въздъхна сякаш всичките му години, изведнъж се бяха стоварили с цялата си тежест върху му. Може би, те ще нападнат земите ни, но не и нас. Брена не можеше да прикрие тревогата в гласа си. Какво си направил, татко? Вчера изпратих човек, който ще ти намери съпруг измежду викингските вождове. По този начин с тях ще сключим договор. Брена скочи. С викингите, които нападнаха Холихед Айланд, не не точно същите. Нашият пратеник ще търси викингски вожд, който да те вземе за съпруга. Мъж, който притежава власт и сила. Ще ме предлагаш от врата на врата. Възмутено извика Брена, гледайки баща си като човек, когато вижда за първи път. Няма да бъдеш продавана, Брена, отвърна лорд Ангас, убеден във всичко свято, че е поступил правилно, независимо от болката, която го измъчваше. Изпратих Фергиус той е истински дипломат. Той ще направи разследване и ще търси мъж, който все още не е женен и притежава много власт и сила. Няма да бъдеш продавана. Предупредил съм Фергиус да урежда този въпрос само на едно място. Ако не сполучи, той ще се върне и с това всичко ще приключи. Но боговете да са ни на помощ, ако се завърне без името на бъдещия ти съпруг. Брена виждаше кърваво червени кръгове пред очите си. Как си могъл да направиш това нещо? Това е единственият начин, Брена. Не е вярно, избухна тя. Ние сме на километри от брега и няма от какво да се страхуваме. С всяка измината година викингите стават все по-смели. Опита се да обясни Ангас. Техни набези е имало още преди моето раждане. Всички земи, граничещи на нашите, са в тяхно владение. На север и на изток, навсякъде, където са се установили, нашите братя са техни слуги. А ето, сега те достигнаха нашите брегове. Само въпрос на време е кога ще достигнат и нас. Това може да се случи следващата година. Били искала да видиш селото ни завладяно от тях. Мъжете избити, а жените взети в робство. Това няма да се случи, каза тя. Ти си рицар, смел и силен. За теб бойното изкуство няма тайни. Научил си и мен на всичко, което знаеш. Ние можем да се преборим с тях. Татко, аз и ти, О, Брена. Въздъхна той. Прекалено съм стар, за да се бия. Можеш да убиеш много от тях, но не всички. Те са раса на гиганти. Никъде другаде няма такива като тях. Жестоки са и не знаят пощада. Предпочитам да те виждам жива, отколкото да знам, че си загинала в бой с тях. Ще защитя хората си, като пожертваш мен. И съска тя извън себе си от ярост. И ме предадеш в ръцете на някой кръвожаден вожд. В това отношение не се страхувам за теб. Знам, че можеш да се грижиш за себе си. Това няма да стане. Избухна Брена. Аз няма да се съглася с тази женидба. Анга се намръщи заплашително. Ще трябва да се съгласиш, Фергиус носи със себе си честната ми дума. Защо не ми каза вчера? Защото знаеше, че няма да се подчиня, нали? Да, знаех да ще, но станалото вече не може да се поправи. Единствено ти си тази, която би могла да ни спаси. Корделия е женена. Лелети, въпреки че все още изглежда добре, не е на подходящата възраст. Викингите ще очакват млада булка. Не стоварвай всичко върху ми, татко. Това е само твое дело. Запознавах те с какви ли не мъже богати, умни, красиви, но ти не пожела нито един от тях. Припомни, лордът. Отдавна вече би могла да бъдеш омъжена, но тогава, за нещастие, съдбата ни вече щеше да е решена. Не си ми показал нещо по-различно, освен надути, самохвалковци и красиви негодяи. Нима наистина си очаквал да взема за съпруг някой от тези глупаци. Познавам те, Брена. Ти не си избра за съпруг никой от мъжете, с които те запознах, защото самата мисъл да бъдеш женена те разстройва, въпреки че аз не знам защо. Тук сте прав, милорд. Сухо отвърна тя. Ето защо аз реших. Ти ще се ожениш за човека, който Фергюс ти намери. Брена се завъртя към огъня. Разумът ти се съпротивляваше, но тя чувстваше, че беше безпомощна да направи каквото и да било. Тя, която беше обучена да се бие и да побеждава, сега не можеше да се пребори. Накрая се улови като отдавник за сламка. Бихме могли да изпратим друго момиче вместо мен, никой не би разбрал, че това не съм аз. Искаш да кажеш, че няма да направят разлика между една истинска лейди и обикновена слугиня, невярващо запита Ангас. Това само би озверило още повече викингите, и те биха си отмъстили по най-жестокия начин, на който са способни. Фергиус ще възхвали достоинствата и красотата ти, Брена. Твоите, кое момиче израснало в бедняшка каштурка, би могло да има твоите маниери, чари и кораж. Би трябвало да минат години, за да се научи друга девойка на това, което ти можеш. Ти си от благородно потекло и благодарение на Леля ти си дама от най-висок ранг. Благодарен съм за деня, в който Лини дойде и те научи на всички неща, които сега знаеш и заради които сега ти си една много изгодна партия за женитба. Е, добре, знай, че проклинам деня, в който е дошла, извика Брена. Брена, в този момент тя съжали за думите, които бе казала. Тя много обичаше Леля си. Останала без майка от раждането си, Брена беше много привързана към Леля си, която дойде да живее от тях преди 4 години, веднага след смъртта на съпруга си. Лини беше по-малката сестра на Ангас. Изглеждаше много по-млада, отколкото всъщност беше. А освен това притежаваше и младежки дух. Беше се заела с обучението на Брена в светски маниери и въпреки, че не можеше съвсем да премахне момчешките и навици, поне успя да я научи на това, което една истинска дама трябва да знае. Тя беше като втора майка за Брена, тъй като мащехата и само я кореше и ругаеше. Никой не можеше да я търпи, и дори Анга с горчиво съжаляваше, че се беше оженил за нея. Но поне не трябваше да я понася дълго, тъй като тя умря след три години, оставяйки след себе си не по-малко нетърпимата си дъщеря. Съжалявам, татко, тихо каза Брена, а раменете й сякаш се бяха свели под някаква невидима тежест. Но аз реагирах по този начин, само защото решението ти ме изкара от равновесие. Знаех, че ще се разстроиш, момичето ми, но не си представях чак такова нещо. Анга стана от стола, отиде при дъщеря си и нежно я е прегърна. Бъди смела, момичето ми. Ти се възхищаваш от смелостта и коража, а викингите притежават тези качества. Един ден можеш да ми благодариш за това, което съм направил за теб. Брена уморено се усмихна, защото беше загубила желание да спори. След две седмици представиха Уиндъм, викингски търговец, който се беше установил в Емералд Айл и когато Ангас беше открил в Енджелси. И така на Уиндъм беше предоставена възможността да научи брена на езика и обичаите на викингите, така че да не влезе неподготвена в леговището на лъва, както се беше изразил баща й. По време на жътвата Фергиус се завърна с името на бъдещия й годеник. Така съдбата й беше предначертана. Бъдещият съпруг на Брена не беше вожд на клан, както Ангас се беше надявал, тъй като всички те бяха женени. Той беше много богат търговец, син на могъщ главатар, Млад човек, който вече беше вземал участие в битка и в този момент сам проправеше пътя си в живота. Името му беше Гарик Хаардрат. Не, Фергиус не го беше видял лично, тъй като по това време той търгувал някъде на изток. Щял да се върне следващото лято и да отведе своята годеница преди есента да е настъпила. Всичко било уредено. Нямаше начин да бъде избегнато. От този ден нататък Брена броеше времето с някакъв меланхоличен страх до мига, в който жизнеността и младостта й не изтриха от съзнанието и нерадостното бъдеще, което я очакваше. Само всекидневните уроци и припомняха какво я чакаше занапред. Тъй като времето все пак вървеше, тя реши да извлече най-голяма полза от ситуацията, в която се намираше. Щеше да се срещне с врага на негова територия но нямаше да бъде управлявана. Щеше да се наложи над съпруга си и щеше да бъде свободна да прави това, което иска. Нова земя, да, но не и нова брена. Вниманието й отново се насочи към Уиндъм. Один, господарят на небесата и на всички останали богове, е покровител на знанието и повелител на бъдещето. Той е бог и на войната. Один със своята армия от войници язди през облаците на изтощимия си осемкраков жребет Слейпнир. Мечтата на всеки викинг е да се присъедини към Один във Вълхала, вечната банкетна зала, където човек се бие през целия ден, през нощта пирува около свещения глиган, а наоколо сервират вълкириите, осиновените дъщери на Один. Кръвен брат на Один е Локи. Също като Луцифер от християнската религия, той е лукав и измамен и е господар на подземното царство. Червенобрадият Тор е много популярен и обичан, не може да бъде злобен но много лесно се разярява. Той е бог на бурите и светкавиците. И когато удари огромния си чук в наковалнята, се разнася страшен гръм. Копия на летящия чук на Тор може да се види във всяка викингска къща. Тор е също бог на войната и окрутител на Фенрир, гигантския вълк. Спокойната Хел, дъщеря на Локи и също господарка на подземния свят, и Фрей, бог на плодородието, са по-незначителни фигури. За тях и други също не толкова важни богове ще научиш утре. О, Уиндъм! Въздъхна Брена. Кога ще приключат тези уроци? Нима съм те изморил. Попита той с внимание и нежност, не присъщи за толкова едър и внушителен мъж. Разбира се, че не. Бързо отвърна тя. С теб се чувствам добре и си мисля, че ако всички викинги са такива, няма от какво да се страхувам. Той тъжно се усмихна. Аз също бих желал това да бъде действителността. Но, за съжаление, аз вече трудно бих могъл да бъда наречен викинг. Изминаха 20 години, откакто за последен път видях родната си земя. Вие ме променихте, вашата християнска религия, и аз вече не съм истински викинг. Ти се учиш много добре, Брена. И вече знаеш за викингите толкова, колкото знаеш и за твоите келтски прадеди. От сега нататък до времето, когато твоят годеник дойде ние само ще повтаряме това, което вече знаеш. Можеш ли да ми кажеш повече неща за клана, в който ще отида да живея? Попита тя. Не много повече от това, което вече съм ти разказал. От тях познавах само дядото на бъдещия ти съпруг. Урик Лукавия. Той беше много смел мъж. Урик управляваше с желязна ръка и се сражаваше на страната на Локи. Но беше и много странен човек. Вместо да се скара с сина си, той напусна семейството, оставяйки земите си във владение на Анселм, нетърпеливия неговия син. Анселм напълно отговаряше на прякора си, беше прекалено неуравновесен, за да бъде глава на клан. Урик не отиде далеч, премести се само няколко километра нагоре по фьорда на място, което беше негово, но не се използваше за нищо. Там с коне, добитък и шепа слуги, той издигна къща – Каквато няма никъде другаде да по нашите северни земи върху скалите на Фьорда Хортън, с камъни, които закупи от фризийците, и с огнище във всяка стая. Не е по-различно, отколкото е тук, каза Брена. Дървените къщи на другите викинги нямат огнища, а само един голям огън в средата на стаята, и пушекът може да излиза само през вратата. Но това е ужасно. Да! И аз ще трябва да живея в такава дървена къща, каквато ти току-що ми описа. Най-вероятно, но ще свикнеш бързо. Глава трета. Голямата зала беше най-светлата стая в къщата по време на вечеря. В красивия свещник на средата на масата блестяха девет пламъка, а по стените висяха потъмнели от пушека гоблени. Между тях беше и недовършеният пейзаж, работен от майката на брена. Лини също имаше свой, който изобразяваше замък на брега на морето. До него беше гобленът на корделия военна сцена. Последният гоблен беше невероятно красив. Бе донесен от далечния изток като подарък от владетеля на съседното кралство. За никого не беше изненада, че на стената нямаше гоблен, изработен от брена, защото тя нямаше необходимото търпение за това изкуство. Всъщност, тя не правеше нищо, което бе типично само за жените. Когато беше малка, всичко, което я впечатляваше, оставяше дълбок отпечатък в съзнанието й. Баща й се отнасяше към нея като към сина, за който толкова много беше мечтал и не успя да има. Тя беше този син до момента, в който тялото й започна да издава лъжата. Годината, в която фигурата й се промени, беше кошмарна за Брена, тъй като оформещата се женственост постоянно воюваше с мъжкото й съзнание. Накрая съзнанието излезе победител. Брена пренебрегваше новия си вид до момента, в който тялото не й напомни само за себе си. Заварената и сестра изпитваше огромно удоволствие да я дразни, като постоянно напомняше за пола й. Самата тя, согнено-червената си коса, зелените очи и женствената си фигура, която се стараеше да подчертае, като обличаше къси рокли, беше пълна противоположност на Брена. Когато не говореше, беше едно съвсем спокойно момиче. Брена разбираше причината за нейната неприветливост и се стараеше да не губи търпение, когато беше с нея. Знаеше, че Корделия е нещастна. Корделия беше на 20 години и преди доста време се беше омъжила за Дънстън. Двамата се бяха оженили с любов. В началото тя наистина го обичаше, но сега нещо се беше променило. Поради причина, която може би само Дънстън знаеше, сега жена му го мразеше и се превръщаше в едно злобно и непоносимо същество. Корделия влезе в стаята и се присъедини към Брена на голямата маса. Секунди по-късно слугите донесоха блюдата с задушено заешко. Корделия, облечена в жълто кадифе, върху което косата изглеждаше още по-ярка, изчака, докато останат съвсем сами. Къде е леля ти тази вечер? Лини реши да нахрани татко. Отвърна Брена, докато загребваше с черпака от голямата купа. Не леля ти, ти би трябвало да правиш това, каза Корделия. Брена свира мене. Лини реши така. Как е баща ни? ако беше отишла да го видиш, щеше да знаеш, че още не е добре. Ще се оправи, сухо каза Корделия. Този старец ще ни надживее. Тази вечер не те очаквах да се появиш. Разбрах, че са убили Глиган и в селото има празник. Бях сигурна, че заедно с Фергюс и Уиндъм ще бъдеш там с твоите приятели селените. На дънстан селото също му харесва, студено заяви Брена и спомняйки си как се изтърси от коня, ядосано каза. Не искам дори да погледна това отвратително животно. Виж ти, много си раздразнителна на тази вечер. Заедливо произнесе Корделия. Тя нарочно пропусна забележката, отнасяща се до Дънстън. Случайно ли днес Уило се върна много след теб? Или това се е случило, защото времето, когато твоят годеник ще се появи, много наближи. Внимавай, Корделия, каза Брена и погледът ти потъмня. Тази вечер не съм в настроение да търпя бръщолевенията ти. Корделия я погледна с широко отворени очи и нищо не каза. Тя ужасно ревнуваше по-малката си сестра. В началото не беше така. Когато Корделия и майка й дойдоха за първи път да живеят в тази прекрасна къща преди 8 години, Брена беше едно слабо дете на 9 години. На Корделия беше нужен един месец, за да разбере, че има сестра, а не брат, както си беше помислила. От самото начало те не си допаднаха, защото нямаше нищо помежду им, който би могло да ги свърже по някакъв начин. Женствената Корделия, която дори на 12 изглеждаше закръглена, се отнасяше с подозрение към момчешкото държане на Брена. Корделия си мислеше, че Брена е глупачка, щом предпочита меча пред иглата и грижата към конете пред грижата за домакинството. И така, годините минаваха, без отношенията им да се променят. И тогава Корделия срещна Дънстън, едър, мускулест мъж, който завладя сърцето й. Ожениха се и тя беше наистина щастлива, но радостта им трае само една година. Всичко приключи в деня, когато Лини настоя Брена да облече женски дрехи заради някакъв специален случай и тогава Дънстън видя, че тя е истинска красавица. Проклетата Брена дори не се досещаше, че Дънстън не желае. Дори самият той не предполагаше, че жена му знае за това. Но от тази година любовта и към него угасна. Ревността на Корделия беше примесена с омраза към Брена и Дънстън. Тя не би могла да се нахвърли открито на Брена, въпреки че неведнъж беше изпитвала желание да издере очите. Благодарение на баща си, Брена беше отличен боец и когато беше раздразнена, Корделия се плашеше до смърт. Тя беше убивала мъже, без да им мигне окото. Неведнъж беше доказвала, че е достойна дъщеря на баща си. Но Корделия разбра, че всява страх в душата на Брена с единственото нещо, което се страи, все още не познаваше. Тайната да бъдеш смъж. Затова изпитваше удоволствие да разкрива неприятните неща, а за удоволствията въобще не споменаваше. Тя дразнеше Брена при всеки възможен случай и се чувстваше добре само когато видеше ужасът да се промъква в сивите очи на заварената и сестра. Това беше единственото нещо, което удовлетворяваше Корделия. Ако можеше по някакъв начин да върне и на дънстан, брена скоро щеше да замине и Корделия знаеше колко много този факт разстройва заварената и сестра. Тогава в цялата околност нямаше да има жена, която да се сравнява с красотата й, и когато това се случеше, Дънстън щеше да бъде поставен под нейна власт. Корделия премести чинията си и замислено погледна Брена. Знаеш ли, Брена, че корабът от север може да пристигне в близките дни? Лятото почти дойде. Ти готова ли си да посрещнеш бъдещия си съпруг? Никога няма да бъда готова за това. Тъжно отвърна Брена и премести чинията си. Да, принцесата е хвърлена на лъвовете. Ужасно е, че нямаше право на мнение. Никога не съм си представила, че лорд Ангас може да постъпи така с теб. Аз поне имах право на избор. Знаеш защо той постъпи така? Рязко каза Брена. Разбира се, че знам. За да спасиш всички нас. Отвърна Корделия с глас, пълен със сарказъм. Ти поне знаеш какво те чака. Ако аз бях знаела какво ме очаква, също като теб никога нямаше да поискам да се омъжа. Господи, какъв ужас изпитвам, като знам болката, която трябва да понасям всяка нощ. Брена е изгледа следено студен поглед. Дела, днес в селото видях мъж и жена, които го правеха. Наистина? И как беше? Няма значение. Важното е, че това, което видях, не изглеждаше толкова отвратително, колкото ти си ми разправила. Няма да знаеш какво е, докато сама не го изпиташ върху себе си. Рязко каза Корделия. Ще научиш, че трябва да задържаш болката в себе си. В противен случай съпругът ти ще те бие. Чудно ми е как повечето жени не си прерязват гърлата, знайки агонията, която ги очаква всяка нощ. Достатъчно дела, не искам да слушам повече. Трябва да си ми благодарна за това, че за теб първата брачна нощ не е тайна. Корделия приключи сяденето и стана от масата. А устните й се изкривиха в злобна усмивка, щом се скри от погледа на Брена. Глава четвърта. Булгар, разположен на един от завоите на река Волга, беше голямо пристанище, намиращо се на място, където изтокът се срещаше с запада. Тук викингите, пристигнали със своите кораби, търгуваха с кервани, идващи от степите на Централна Азия и арабски кораби от източните провинции на изток от Булгар се растилаше легендарният път на Коприната. В Булгар можеха да се открият най-различни представители на човешкия род. От крадци и убийци до свръхбогати търговци и крале. В началото на лятото Гарик Хаардрат закотви своите блестящи кораби и се впусна да увеличава богатствата си, които вече беше натрупал по време на своите пътувания. Търговията беше едно наистина чудесно занимание. Най-неочаквано прекарал зимата с едно славянско племе, Гарик нямаше намерение да остава дълго в Булгар, защото искаше вече да се прибере от дома. Освен това, трябваше да спре в Хедби, за да продаде 20 роби, които Александър Стасов му беше дал, така че би трябвало да побърза, за да си отиде по-скоро. Това негово първо пътуване беше пълно с изненади, но също така беше и успешно. След като напусна родните брегове преди една година с товар от кожи и роби гарик и екипажът му, състоящ се от девет души, отплаваха към Хедби, големия търговски център, разположен на брега на река Шлей. Продаде половината от робите си срещу разнообразни стоки, изработени от тамошните занаячи. Купи, гребени, фиби, зарове, направени от кост, а също и огърлици и медальони от кихлибар донесен от земите край Балтийско море. От хедбите отплаваха за Бирка, търговски град, разположен на остров, намиращ се в езерото Малар, точно в сърцето на Швеция, срещу славянския град Юмни. В пристанището на Бирка имаше датски, славянски, викингски и скитски кораби. Тук Гарик размени рейнско стъкло и фригийски плат, който беше много ценен заради фината си изработка, срещу обсипани са скъпоценни с капоценни камъни стремена и рейнско вино, по-голямата част от което остави за себе си. След това Гарик и хората му отплаваха на север към Финландския залив, пресякоха границата по нева и продължиха до езерото Ладого. Олд Ладого беше разположен при устието на Волкор. Тук те спряха, за да се снабдят с провизии. Беше средата на лятото, а им предстоеше много дълъг път. Продължиха на изток към земите на западните славяни пресякоха езерото Онега и няколко не много големи реки и езера до езерото Белоя, докато най-накрая стигнаха река Волга. На път за Булгар те попаднаха на кораб, нападнат от група славяни, живещи край реката. Викове на мъже и жени раздираха тишината. Гарик и хората му достигнаха кораба преди кървавата баня да е приключила. Превзеха кораба на нападателите на Абордаш и ги победиха. Успяха да спасят само една млада жена и бебето й. Скрили се в един голям празен варел. Хаа Корн от екипажа на Гарик говореше езика на жената славянски. Успяха да разберат, че тя е дъщеря на могъщ вожд. Бяха убили съпруга й и тя ридаеше над безобразеното му тяло. Нападателите били вражеско племе, чиято цел била да убият нея и детето, за да отмъстят на баща й. Това не било първото им нападение. Гарик. Веднага събра хората си, за да обсъдят какво да правят с жената и детето. Приеха предложението, което даде Перин, най-добрият приятел на Гарик. Тъй като вече си бяха спечелили врагове в лицето на племето, чието хора нападнаха, нямаше нужда да печелят нови в случай, че поискаха откуп, за да върнат момичето. В бъдеще щяха да продължат да се движат по този маршрут и само от полза щеше да им бъде да имат повече приятели и така те върнаха жената и бебето, без да искат никакво заплащане. В тях на чест бяха организирани пишни тържества, които продължиха дни, седмици. Заваляха дъждове, които им дадоха още едно извинение за тяхното забавене. Александър Стасов беше прекрасен домакин и те не чувстваха нужда от нищо. Накрая стана прекалено късно и те нямаше да успеят да стигнат Булгар и да се върнат по домовете си, преди да е застудило – така че продължиха гостуването си и през зимата. На пролет, признателният им домакин ги изпрати с 20 роби, а за всеки член на екипажа имаше по една турба сребро. Времето, прекарано с това племе, не беше загубено. В Българ продадоха и последния си товар. Кожите донесоха огромни печалби, най-вече кожите от бяла мечка, които се срещаха извънредно рядко и за това бяха много ценни. Всеки от екипажа продаде стоките, които носеше тъй като всички участници в това пътуване на изток бяха млади, с изключение на Хаакурн, който вече беше пътувал по тези земи, не бързаха и се наслаждаваха на новото и неизвестното. Гарик купи много подаръци за своето семейство. Някой щеше да подари веднага, щом се прибереше, а други щеше да запази за специални случаи. За майка му имаше огърлици и гривни, изработени от скъпоценни камъни, които беше купил ефтино от арабите. За баща си откри чудесен меч, който приличаше на неговия собствен. Това беше едно истинско произведение на изкуството. Прочутото рейнско острие и дръжка, богато украсена със сребро и злато. За брат му Хю имаше златен щит, символ на първенство и сила. За всичките му приятели имаше разнообразни дарове. За себе си той купи византийска куприна и брокат, от които можеше да се направят разкошни пелерини и гублени. За робите му имаше цял варел железни урадия на труда, които щяха значително да улеснят работата им. Всеки ден от престоя си в Булгар Гарик откриваше по нещо ново, което да прибави към разнообразната си колекция. Накрая неговите приятели започнаха да се обзалагат колко сребро ще похарчи до деня, в който ще отпътуват за дома. Един слънчев ден към средата на лятото Гарик влезе с приятеля си Перин в къщата на гравьора Болски. Дребният мъж погледна с кривите си очи двамата млади викинги, облечени в къси туники без ръкави, обути в красиво изработени високи гамаши. И двамата бяха много високи, с широки рамене, а мускулите им се очертаваха върху голите им ръце. Имаха силни, стегнати тела, без грам, излишно тегло. Единият беше с кестенява коса и брада, другият беше рус, гладко избръснат. Русият имаше студен, скептичен поглед – което беше нетипично за толкова млад човек. Очите на другия бяха весели и засмени. Болски очакваше Русия, защото той си беше поръчал сребърен медальон от едната страна, на който трябваше да бъде изобразен ликът на красиво момиче. Беше дал на Болски рисунка на момичето и гравиорът беше доволен от свършената работа. От другата страна на медальона имаше величествен викингски кораб с девет весла, а над кораба щит и сабя. Готов ли е? Попита Гарик. Болски се усмихна и извади от една кожена чантичка медальона, окачен върху сребърна веришка. Ето го! Гарик му даде кесия, пълна със сребро, и окачи медальона на гърдите си, без дори да го погледне. Но Оперин надделя любопитството и той го заразглежда с за внимание. Възхити се пред символите на власт, могъщество и сила, но когато обърна медальона от другата страна, по челото му се появиха бръчки и веждите му се сключиха. Защо е нужно това? Гарик вдигна рамене и се запъти към вратата. Но Перин бързо го последва и отново запита. Защо се измъчваш по този начин? Тя не го заслужава. Гарик на свой ред очудено произнесе. Ти ли ми задаваш този въпрос? Да, тя ми е сестра. Но аз не я извинявам за това, което ти причини. Не се вълнувай, приятелю. Чувството ми към Морна е отдавна мъртво. Тогава защо си направил това? Попита Перин, сочейки медалена. Да ми напомня, че не трябва да вярвам на жените, отвърна Гарик. Страхувам се, че сестра ми е оставила лош отпечатък върху сърцето ти, Гарик. Ти много се промени, откакто тя се ожени за този дебел търговец. Сянка премина по лицето на младия мъж, но устните му се изкривиха в цинична усмивка. Научих достатъчно за жените. Никога вече няма да стана жертва на чара, на която и да е. Един път отворих сърцето си и няма да направя тази грешка отново. Не всички жени са такива, Гарик. Майка ти е различна. Тя е много добра и учтива жена. Лицето на Гарик се смекчи. Майка ми е единственото изключение. Но хайде, време е да приключим с това. Днес е последната ни нощ тук и аз възнамерявам да изпия една бъчва бира и ти, приятелю мой, ще трябва след това да ме занесеш до кораба, тъй като аз няма да мога да стигна сам. Глава пета. Брена беше седнала върху удобното си легло и лъскаше меча си с усърдие, идващо от уважението, което изпитваше към това чудесно оръжие. Беше лек, а острието му беше остро като браснач. При това беше подарък от баща и за десетия и рожден ден. Върху сребърната дръжка беше изписано името й, а около него бяха разположени рубини и сапфири, големи колкото грахови зърна. Брена държеше на този меч повече от всичко друго, което притежаваше, тъй като беше символ на гордостта, която баща ѝ изпитваше към постиженията й. Издигна меча нагоре, а в главата й се въртяха мрачни мисли. Дали щеше да се промени, когато се омъжи? Дали ще може някога отново да владее добре този меч, да се бие така, както мъжете умеят да се бият? Или винаги ще трябва да постъпва като жена и никога вече да не упражнява уменията си? Проклети да са мъжете! тя няма да позволи такова отношение към себе си. Да бъде подчинена и контролирана. Не, тя няма да бъде покорена. Тя е Брена Кармарам, не някаква си обикновена, глуповата девойка. Ядосана от този поток на мислите си, Брена не чу Леля си, която беше влязла в стаята. Лини се загледа в своята племенница с изморени, натъжени очи. Тя се беше грижила сама за болния си съпруг, през всичките месеци на неговото боледуване и всеки ден бе отнемал силите й. Когато той умря, част от нея също си отиде с него. Сега тя правеше същото за брат Сянгас и се молеше на Господа да го спаси. Брена се стресна, когато с крайчеца на окото забеляза изнорената фигура на Леля си. Обърна се към Лини и едва я позна. Косата й беше разбъркана, робата. Замърсена, но това, което беше променено почти до неузнаваемост, беше лицето й. То беше бяло, като тебешир, устните стиснати, а по край очите имаше тъмни кръгове. Брена стана от леглото и заведе леля си до позлатената кошетка до прозореца. Лини, ти си плакала. Какво се е случило? Попита загрижено. Брена, момичето ми, в този миг живота ти се променя толкова много. Не е честно всичко да ти се струпа наведнъж. Брена слабо се усмихна. Ти си плакала за мен? Не трябва. Не е скъпа, не за теб. Баща ти почина. Брена отстъпи назад, силно пребледняла. Не можеш да се шегуваш така с мен, рязко каза тя. Това не е вярно. Брена, промълви Лини и като прегърна племенницата си, каза, за това не бих те лъгала. Баща ти почина преди час. Брена поклати бавно глава, отричайки казаното. Той не беше толкова болен. Той не може да умре. Анга страдаше от същото заболяване. Което имаше и моят съпруг. Поне не се мъчи дълго. Очите на Брена се изпълниха с ужас. Ти си знаела, че той ще умре. Да, знаех. За Бога, защо не ми каза? Защо ми позволи да вярвам, че той ще се оправи? Така пожела той. Забрани ми да казвам на когото и да било, и най-вече на теб. Не искаше да те вижда как ридаеш до леглото му. Винаги е презирал сълзите и моите са му били предостатъчно. Брена се разплака за първи път в живота си. Но аз трябваше да се грижа за него. Вместо това, аз мислех само за себе си. Той не искаше ти да страдаш. А ако знаеше за болестта му, щеше да бъдеш ужасно нещастна. Сега ще скърбиш известно време, но болката ще затихне и ще остане скрита някъде дълбоко в теб. А и наближаващата сватба ще ти помогне. Не, сега сватба няма да има. Но баща ти е дал дума, Брена. Лини говореше малко нетърпеливо. Ти трябва да я спазиш въпреки че е мъртъв, Брена не можа да сдържи риданията си. Защо той трябваше да умре Лелю? Защо? Лорд Ангас беше погребан през една ясна ведра сутрин. Птиците току-що бяха започнали да поздравяват новия ден, а ароматът на диви цветя изпълваше студения въздух. Брена беше цялата в черно, очите й бяха сухи. Носеше туника и панталони, а върху тях – къса мантия, украсена по ръбовете със сребърен конец. Дългите черни кадрици бяха сплетени и, както винаги, прибрани под пелерината. Единствените контрастни цветове бяха белотата на лицето й и блестящото сребро на мечи. Лели беше изразила несъгласие с облеклото й, но Брена беше непреклонна. Баща й се беше отнасил към нея като към момче, и така я беше възпитал. Тя трябваше да бъде облечена като момче при последното му изпращане. Хората от селото също бяха там и много от тях плачеха. Лини стоеше от дясно на Брена и нежно беше прегърнала момичето през раменете. Корделия и Дънстън бяха от лявата и страна. Дънстън изказа думи на възхвала към починалия, но Брена не ги чу. През това време тя съживяваше спомените. Виждаше едно малко дете, легнало в коленете на баща си. Последва друга картина. Баща и е окоръжаващ я, когато за първи път се качи на кон. С умиление си припомняше тези тъй скъпи на сърцето и мигове. Без баща си беше несигурна и чувстваше някаква ужасна празнота в себе си, но пред хората стоеше гордо изправена. Само очите й бяха изгубили своя блясък. Изпълнени с мъка, те издаваха болката й. Моментът, в който Дънстън млъкна, беше тежък и тържествен. Точно тогава всички присъстващи с изненада забелязаха ездач, който се стрелна между дърветата и стигна до мястото, където се бяха събрали. Той скочи от коня и бързо си проправи път през тълпата до Брена. Годеникът ти пристигна. Беше останал почти без дъх. Връщах се от Енджелси и минах край тях. Как разбра, че това е той? Неспокойно запита Брена. Тя не беше подготвена за такива новини, не точно сега, когато се сбогуваше с баща си. Кой друг би могъл да бъде? Каза мъжът. Това бяха много мъже. Всичките едри и русокоси. Сигурен съм, че са точно хората, които очакваме. И стълпата се разнесоха тревожни гласове, но Брена мислеше единствено за трудното положение, в което се беше оказала. Защо точно сега? Отправи тя въпрос към небесата. Линия прегърна. Няма нищо, мила моя. След това се обърна към мъжа и го попита дали са далеч. От другата страна на гората. Каза той и посочи на северозапад. На около миля от тук. Много добре. Каза Лини. Значи ще можем да ги приемем в къщата. Вие, хора, се върнете в селото. Не трябва да се страхувате от тези викинги. Те идват с мир. Когато се прибра в къщата, Брена закрачи нервно из голямата госна, Фергюс седеше разтревожен с останалите членове на семейството. Той носеше известна отговорност за пристигането на викингите и нямаше търпение да ги посрещне както трябва. Беше прекарал немалко време на вражеска територия, докато открие клана Хардрат. Беше го приел старейшината на рода и двамата дадоха дума, че всичко ще стане така, както е било оговорено. След смърта на Лорд Анга младоженката ставаше наследничка на голямо богатство, защото сега и земята и къщата бяха нейни. А това означаваше, че са и на съпруга й. Викингите наистина щяха да останат много доволни. Брена, скъпа, по-добре ще бъде, ако си облечеш робата, каза ли ми. Не. Брена, не можеш да посрещнеш съпруга си по този начин. Какво ще си помисли той? Казах не. Рязко отвърна Брена и продължи нервно да обикаля и стаята. Корделия гледаше заварената си сестра самодоволно, защото знаеше какво най-много измъчва Брена в този момент. Младото момиче не знаеше дали годеникът и няма да поиска да се оженят, преди да отплуват. Значи това можеше да се случи още тази вечер или на утрешния ден. Това означаваше, че и предстои първата брачна нощ, а Брена изпитваше ужас от това, което я очакваше. Корделия едва се сдържаше да не се разсмее на глас. През първата нощ Брена ще изпита болка и благодарение на сестра си ще мисли, че това винаги ще е така. Какво сладко отмъщение! Само ако можеше да присъства на тази гледка. Брена също мислеше за това. Тя не беше готова за семейен живот и никога нямаше да бъде не беше свикнала да понася болка, без да може да отмъсти. Ще се бори. Какво щеше да се случи, ако убиеше съпруга си, че изисква правата си? Тогава тя самата щеше да загине. Такива мисли се въртяха в главата й, когато първият голям камък удари външната врата. Всички извикаха от изненада. Въпросителни погледи се срещаха объркани, но когато от двора долетя задавен плач, последван от удар по вратата, Брена се втурна към прозореца и не повярва на това, което видя. Божичко, те нападат, един слуга лежеше обезглавен на пътеката за конюшните, а дворът гъмжеше от викинги, техните мечове, брадви и копия. Двама мъже правиха катапулт, трети камък удари вратата. В подножието на хълма черни кълбета, дим се издигаха към небето. Селото гореше. Брена се обърна към присъстващите в стаята. Уиндам също беше там и тя му отправи поглед, пълен супрек. По този начин ли викингите идват, за да вземат със себе си булката? Уиндам мълчеше и Фергиус неуверено произнесе. Не е възможно това да са викингите, които очакваме. Тогава виж и кажи дали са те или са някой други, заповяда му Брена. Успокой се, Брена, каза Лини, въпреки че собственият ти глас издаваше вътрешно безпокойство. Фергиус отиде до прозореца и веднага разпозна високия вожд на рода Хардрат. Анселм беше застанал пред мъжете си и издаваше заповеди. «Не е възможно!» – извика Фергюс, обръщайки се към изплашените хора в стаята. Той даде честната си дума. Поредният камък ударил вратата, потикна Брена към действия. «Уиндъм с нас ли си? Или ще се присъединиш към измамните си сънародници?» «Трябва да знам това, преди да съм обърнала гърба си към теб», Уиндъм изглеждаше силно засегнат. С вас съм, лейди. Не мога и не искам да имам нищо общо с такива хора като тези долу. И така, тези глупаци ни дадоха време да се приготвим, докато обстрелваха незаключена врата. Дънстън сложи резето. Дънстън отстъпи назад, а в очите му се четеше ужас. Брена, те са 30, а може би и повече. А ние сме трима. Четирима не виждаш ли? Извика тя да не би да си мислиш, че аз ще стоя и ще гледам. Брена, бъди разумна. Нямаме никакъв шанс. Нима предлагаш да се предадем? Глупчо, нима забрави Холихе Тайланд. И тези, които се биха, и останалите, всички бяха избити. А сега заключи вратата. Фергюс, събери слугите и ги въоръжи. Уиндъм, ти укрепи останалата част от къщата и ме чакай в голямата зала ще посрещнем с готовност тези изверги. Всички се втурнаха да изпълняват заповедите й, без да задават повече въпроси. Корделия се беше свила въгъла и истерично плачеше. Лини също едва сдържаше сълзите си, когато сграбчи Брена за ръката, за да я възпре. Не можеш да се биеш с тях, Брена. Ще те убият заедно с мъжете. И без това ще ме убият, Лелю. Моят баща ме е научил да се бия за честа си, а не да хленча. Ако не им се съпротивляваш, няма да те убият. Те вземат жените. Никога, прекъсна я Брена. По-скоро ще умра, отколкото да стана пленница на викингите. С тези думи, Брена излезе от стаята, оставяйки линии и корделия на молитвите им. Преди обаче да успеят да съберат всички слуги и да ги въоръжат, вратата беше разбита и в същия момент дозина жадни за кръв мъже влетяха в залата, а от двора се чуха смразяващи кръвта крясъци. Брена беше застанала до стълбите с изваден меч в леко разкрачена стойка. В този момент край нея прелетя брадва, която едва не я улучи. Дънстън беше първата жертва. Викингите се разделиха на групи. Трима влязоха в госната, шумно затваряйки вратата след себе си, другите се насочиха към останалите стаи. Когато Уиндъм се завърна, трябваше да се сражава с двама викинги. Той се биеше храбро, но беше стар и бързо се измори. Успя да убие единия. Преди да умре. Към Брена се насочиха петима. Четирима минаха край нея, изкачиха стълбите и се изгубиха в лабиринта на втория етаж. Тя без страх посрещна последния. Неговият широк меч беше по-тежък от нейния и всеки удар, който тя нанасеше, беше посрещан с огромна сила. Ръката и гърбът я боляха, но виковете, които се чуваха изъд затворената врата на гостната и вдъхваха решителност и кораж. С сила, която не беше подозирала, че притежава, тя изби меча от ръката на противника си и го прониза. Но срещу нея веднага изникна друг. Силата й се изчерпваше, тя продължаваше да се бори, докато с един мощен удар противникът ти не щупи меча и на две. Брена невярващо загледа дръжката в ръката си, затова нито видя смъртоносния удар, насочен към нея, нито чу изпълнения с болка вик на Фергиус. Спрете! Това е лейди Брена. В същия миг. Фергиус се появи между нея и блестящото острие, за да я отблъсне. Огромното оръжие отсече ръката му и Фергиус падна в краката на Брена. Анселм загледа момичето с любопитство. Беше се бил с нея и едва нея беше убил. Без съмнение, щеше да се покрие с слава след такава постъпка. Никога нямаше да успее да превъзмогне такова нещо, ако се беше случило. Значи това беше момичето, за което щеше да се жени синът му. Красива девойка. Помисли си той, след като я огледа. При това, безстрашна. Никога преди не беше виждал такава жена. Тя дори беше успяла да отстрани един от мъжете му, и той щеше да носи този срам със себе си, докато е жив. Победен от жена, жалко, че беше враг. Тази чернокоса красавица би могла да бъде прекрасна съпруга на сина му. Би могла да отгледа синове с нечувана дързост и сила. Наистина имаше за какво да съжалява. Слугите, които бяха закъснели, бяха нападали облени в кръв край Брена. Виковете от госната бяха спрели. Двама викинги излязоха оттам и като се смееха и потупваха по гърбовете, се присъединиха към останалите, които вече грабеха къщата. Дали Лини и Корделия са също мъртви, чудеше се Брена. От горния край на стълбите се чу задавен вик и Брена се обърна, за да разбере коя е нещастната жертва. Беше Алена, а в ръката й имаше къс кинжал – той тъкмо се изплъзваше от пръстите й, когато Брена я погледна. Добрата стара жена с пепеляво лице и широко отворени очи се изтърколи надолу по стълбите, докато накрая падна в огромна локва от нейната собствена кръв. От гърба изтърчеше брадва и оттам обилно шортеше кръв. Това беше последното нещо, което съзнанието на Брена успя да възприеме. След това нещо в нея се пречупи и тя бе залята от непрогледната мнина. Това не я откъсна съвсем от действителността, тъй като все още чуваше гласове и стоеше изправена. Някой викаше безпирно. Беше толкова близо, че тя чувстваше, че само да протегне ръка и ще го докосне. Но не можеше да се мръдне. Анселм, не можеш ли да накараш тази жена да млъкне? Лудостта и започва да дразни хората ми. Няма да я търпят дълго и ще я убият. Знам само един начин, който може да помогне. Уморено отвърна Анселм. Брена не усети удара. Тъмнината я е обгърна плътно от всякъде. Вече не чуваше ужасните, обезумели писъци. Глава 6. Походът до брега им от недоста време. Нужни им бяха два часа повече, за да стигнат целото. Коне, добитък, прасета и коли, претрупани с плячка, ги бавеха. Все пак успяха да стигнат, преди да се е стъмнило. Огромният кораб на викингите вдъхваше ужас в сърцата на пленените. Всички те бяха жени беше гладък, дълъг 6 и широк най-малко 15 стъпки. На носа имаше майсторски изработено, отвратително чудовище от ада. Този кораб щеше да ги отведе от земята им и така да прекъсне всичките им връзки с нещата, които познаваха и обичаха. Беше закотвен в малко заливче, а от брега го скриваха високи дървета. Охраняваха го двама мъже. Беше им заповядано да вдигнат котва в случай на нужда. Но нищо обезпокоително не се бе случило и завръщащите се бойци бяха посрещнати с радостни викове. Обикновено викингите прекарваха нощта на брега, но сега не можеха да си позволят да останат. Анселм вдигна платна същата вечер. В чест на Тор принесоха жертви, за да измолят безопасно пътуване. През това време корабът беше натоварен. Жените оставиха на кърмата, където им беше издигнат груп подслон. След това ги оставиха сами. Викингите бяха задоволили не само жаждата си за кръв, но и плътските си желания, така че поне докато не стигнаха брега, нямаше да изпитват такива нужди. Бяха насилили всички жени, с изключение на Брена, която все още беше в безсъзнание от удара, който Ансел ми беше нанесъл. Пленничките бяха общо седем, Лини, Корделия, Енит, още три момичета от селото и Брена. Повечето от мъжете от селото бяха убити, само малко от тях бяха успели да избягат в горите. Брена знаеше това и се измъчваше, защото не беше успяла да предпази хората си. Поражението, което претърпя от предводителя на викингите, мъж съвсем не в първа младост, беше за нея срам, който никога нямаше да се изличи от паметай. Омразата й към него беше неизмерима. Беше я направил безпомощна, когато я беше повалил в безсъзнание. Сега всички знаеха, че тя е жена. Той щеше да си плати за това и за всичко останало. Корабът се носеше по вълните като блестящо чудовище, което оставяше Уелс за себе си. Два пъти в деня даваха сушена риба, сухо месо, хляб и масло. Това беше храна, която много от тях не можеха да приемат. Корделия често повръщаше, за мъжете това беше забавно и техният смях само увеличаваше срама, който жените изпитваха. Брена приемаше само такова количество храна, което и беше нужно, за да има сили да убие Анселм. Тя не говореше с другите жени, нито чуваше оплакванията им. Лини се опита да я успокои, но тя не й обърна никакво внимание и дори не й отговори. Единственото, което чувстваше в този момент, бе срам и горчилка. В този случай Лини трябваше да отстъпи. От време на време Ансел мидваше при Брена. Той беше огромен мъж, едър като мечка. Косата му беше светло кестенява, гъста брада покриваше лицето му, а сините му очи пронизваха с погледа си. Той беше мъж, който всява страх в сърцата на враговете си, но беше безсилен да въздейства на Брена. Когато я погледнеше с любопитство, граничещо с възхищение, тя му отвръщаше с злоба. Толкова омраза и враждебност имаше в очите й, че той си тръгваше раздразнен. Анселм почти съжаляваше за това, което беше направил, но никога не би си го признал. Да, беше дал честната си дума на врага. Срамно е, ако не изпълниш обещание, дадено на приятел – но не и на враг. Този, който беше дошъл да организира женитбата, беше обещал, че с нея ще пристигнат скъпи дарове. И без колебание беше посочил точното място на къщата. Синът на Анселм нямаше да има булка, но за всички останали щеше да има много злато. Той се завръщаше от дома с различни богатства, за хората му също имаше и те бяха доволни. Когато Анселм гледаше тази красавица, той оставаше безкрайно очуден от предизвикателното и държание. Гордостта й се равняваше с неговата и той се питаше колко време тя ще продължи да се държи по този начин. Беше я помислил за момче и беше слисан от начина по който се биеше с толкова силен противник. Истинско удоволствие беше да се наблюдава такава смелост. Не беше искал да я убие дори когато я мислеше за мъж, но не можеше да си позволи да отстранява хората му. После разбра, че това беше момичето, предложено за съпруга на сина му, красива девойка, но... След забележителната проява на кораж и сила от нейна страна, Анселм се объркваше, виждайки я сега унила и безучастна. Когато беше видяла жената с червената коса да умира, тя обезумя, разкръщя се, а малките й умруци притискаха слепоочията й. Дали е видяла как убиват баща й? Възможно ли е червенокосата жена да е била майка й? Но не, тя повече си приличаше с червенокосата жена, която стоеше до нея. Ако разбираше езика, който говорят, той щеше да получи отговор на въпросите си. Но трябваше да почака, докато се върнат в къщи, където с тях щеше да говори Елойс. За сега той само можеше да се чуди, наблюдавайки тази келтска красавица. Тя наистина беше награда и той реши да държи хората си на разстояние от нея. Фактът, че беше девствена, я правеше още по-ценно завоевание. Със сигурност, синът Гарик, щеше да бъде доволен от нея. Прекосиха Ирландско море, а нощта прекараха на остров Ман. Някои от мъжете отново се възползваха от жените, но и този път не докоснаха Брена, която ги отблъскваше с дивата ярост, светеща в очите й. Някои я мислеха за луда. Скоро преминаха северния провлад край Шотландския бряг, където прекараха нощта. След това спряха на остров Хебридис, където живееха много хора от тяхното племе. Там останаха два дена. Последната си нощ на суша прекараха на Шотландските острови. След това навлязоха в непознато море. Не се виждаше никаква суша. Жените си мислеха, че всеки момент от водите могат да изникнат страховити чудовища и дракони с невероятни размери и да ги погълнат живи. Дори ужасната, неочаквана буря, която ги връхлетя внезапно, не успя да ги освободи от страховете им. Заливаха ги огромни вълни а след тях океанът разтваряше бездънната си паст. Дори Корделия, която се присмиваше на мълчаливото оттегляне на Брена и чието снисходително отношение към заварената и сестра беше стигнало до крайност, жално хленчеше за живота си по време на бурята. На линии беше много трудно да успокоява жените, тъй като нейните собствени нерви бяха силно разстроени. Молеше Брена за помощ, но племенницата й не откликваше. Разбираше я до някъде, но не мислеше, че точно сега тя трябва да се откаже от водаческата си роля. Няколко нейни ободрителни думи щяха да повдигнат духа на момичетата. Корделия също с нищо не помагаше, напротив, само плачеше и викаше, че светът свършва. Ако Лини не беше толкова разтревожена за самата себе си, щеше да изпита удоволствие, виждайки състоянието, в което беше изпаднала Корделия. Беше се отвратила, когато убиха съпруга на Корделия, и тя не проля нито една сълза за него само преди няколко часа червенокосата дела се хваляше, че не се страхува от бъдещето. Сигурна бе, че всеки мъж на кораба, включително и водачът, я желаяха повече от всички други, още повече, че не се занимаваха с Брена. Корделия беше уверена, че ще успее да си намери уютно местенце на тази нова и непозната земя. Възможно бе Корделия да не се хваляше на празно. Повечето от мъжете прекарваха нощите при нея. А тя вече не им се съпротивляваше, както беше правила първия път. Дори Анселм ходеше при нея. Лини изпитваше неизмерима болка, спомняйки си двамата мъже, които я изнасилиха един след друг в деня на нападението. От тогава тя бе обезпокоявана само от вожда, който не беше така груб, както другите мъже. Всъщност това беше нежен акт, тъй като тя вече беше загубила желание да се съпротивлява, а той беше много внимателен. От толкова време беше вдовица и не беше имала мъж. От друга страна, спрямо Анселм не можеше да има никакви надежди, тъй като той си имаше жена. Лини не очакваше нищо добро от бъдещето. Бурята не продължи дълго, но след като премина, всички бяха изморени и отпуснати. На следващия ден, като че сътворена от някакво чудо, пред очите им се появи земя. Тази дълга брегова линия се простираше докъдето им стига погледът. Не спряха за продукти и нетърпеливи по-скоро да се приберат. Плаваха ден и нощ все на север, докато накрая промениха курса и навлязоха в Фьорда Хортен. Беше средата на лятото и свежата зеленина на тревите и дърветата радваше очите. Небето беше ясно синьо, изпъстрено с пухкави бели облачета. Някъде много високо няколко бяха приели формата на чук летящия чук на тор. Викингите приеха това като знак даден им от Тор, който ги благославеше. Жените също го видяха, но за тях това не означаваше нищо. От двете страни на кораба се издигаха остри скали и го заграждаха като със стени. Когато бреговете станаха отново ниски, пуснаха котва. Пътуването приключи. Глава 7. Селището изглеждаше много примитивно. На около една четвърт миля от фьорда се намираше голяма дървена къща, без прозорци, а около нея имаше по-малки къщурки и навеси за добитък. Извън селото имаше други къщи, разпръснати на разстояние една от друга. Няколко жени и деца, придружени от цяла орда кучета, дойдоха на брега да посрещнат мъжете. Други останаха да ги чакат в голямата къща. Завързаха Брена и останалите пленнички за китките и ги свалиха на брега. Двама мъже ги заведоха в една от малките колиби. Всички погледи се насочиха към нежната фигура в черно, която стъпваше гордо и внушаваше респект с присъствието си. Останалите пленнички вървяха бавно и отпуснато. След като затвориха вратата на колибата, останаха на тъмно. И сега какво? Проплака Енит. Ако знаех какво ме очаква, нямаше да съм толкова изплашена. Обади се друго момиче. Сигурно скоро ще разберем. Сопна се корделия. Тази тъмнина е непоносима. Видяхте ли, че всичките им къщи са без прозорци? Да не би тези смели викинги да се страхуват от светлината. Много на север сме, дела. Отвърна лини. Вероятно тук става много по-студено, от която и да е мразовита зима при нас. Прозорците, без значение колко добре са оплътнени, биха пропускали студа. Имаш отговор за всичко. Саркастично просъска Корделия. Каква ще бъде тогава съдбата ни за напред, Лини? Какво ще стане с нас? Лини въздъхна уморено. Тя стоеше в средата на стаята близо до Брена. Нямаше сили да им каже, че сега не са нищо повече от обикновени рубини. Нямаше защо да плаши допълнително момичетата с нещо, в което самата тя не беше съвсем сигурна. Дела, ти сама каза, че скоро всички ще знаем, отговори накрая Лини. Брена все още мълчеше, напълно неспособна да предложи някаква сигурност. Тя също можеше да си представи по-нататъчната им съдба. Но съзнанието й отказваше да приеме такова бъдеще. В бесена, че не успя да ги предпази, когато най-много се нуждаеха от нея, тя не продумваше. Какво би могла да направи с завързани ръце и без оръжие? Мъжете бяха издевателствали над тях, но тя не бе успяла да предотврати и това. Фактът, че нея нея бяха докосвали, я успокояваше до някъде. Единственото обяснение, което си даваше, беше, че я пазят за сватбата но тя по-скоро би умряла, отколкото да се ожени за викинг. Единственото, което искаше, беше отмъщение и все някога щеше да го изпълни. Разтовариха кораба. Прибраха златото, пуснаха добитъка на пасището и се събраха в голямата къща на шумно празненство. Огромен глиган беше опечен на шиш. Роби приготвяха различни видове ястия. Мъжете се разположиха на дългите маси и се заеха с пресушаването на огромни количества медовина. Други се обзалагаха кой ще изпие повече. Големият, приличащ на трон, стол, заемащ челно място на масата, беше празен, но никой не се смущаваше от отсъствието на Анселм. В банята котел с вода вреше на огъня. Пушек и пара се смесваха и дразнеха очите. Огромна вана, в която спокойно можеха да влязат петима души, беше разположена в средата на помещението. С чаша медовина в ръката, Анселм разпускаше тялото си в горещата вода. Красива млада рубиня разтриваше гърба му. Първородният му син Хю стоеше върху пейка, опряна на стената. Сигурен ли си, че няма да ме придружиш? Сърдито попита Анселм. Подяволите, това е ритуално къпане, на което майка ти толкова държи. По друго време не бих имал нищо против, но тя знае колко съм нетърпелив да отида и въпреки това ме накара да дойда първо тук. Не само с теб е така, татко. Отвърна Хю с усмивка, тя прави същото с мен и Гарик, когато се завръщаме от сражение. Мисли, че сме изцапани с кръвта на враговете си и колкото може по-бързо трябва да се причистим. Каквато и да е причината, Локи ми се присмива в този момент. Не знам защо се съгласявам с това нещо. Хю се разсмя от сърце и сините му очи весело заблестяха. Не веднъж си казвал, че жена ти управлява къщата, а ти морето. Това е вярно. Жена ми си присвои повече права, отколкото съм и дал. Но стига за това. Гарик, завърна ли се? Не. Анселм се намръщи. Последния път, когато по-малкият му син не се завърна преди зимата, беше пленен от християните. Но тогава той беше на поход срещу противника. Миналата пролет Гарик отплава, за да опита късмета си в търговията, така че поне докато не дойде зимата, Анселм нямаше от какво да се страхува. А Феарфакс, къде е той? На лов за китове. Кратко отвърна Хю. Кога замина? Преди седмица. Значи ще се върне скоро. Хю сковано се изправи. Едър мъж на около 30, той беше копия на баща си. Хю негодуваше срещу този брат, който беше от друга жена, и се възмущаваше всеки път, когато баща му се интересуваше от него. Защо се занимаваш с него? Съгласен съм, че майка му е свободна жена но той е копелен не по-различно от тези, които си създал от рубините си. Сините очи на Анселм се присвиха. Другите са дъщери. Аз имам само двама законни синове и Феерфакс. Не се бъркай в отношенията ми с него. Но той не е викинг. Той е слаб и мекушав. Моя кръв тече във вените му. Повече няма да говорим за това. А сега ми кажи как вървяха тук нещата, докато ме нямаше. Кланът Бурксен създаваше ли неприятности? Хю свира мене и отново седна. На пасището бяха открити две умрели крави, но нямаше никакви доказателства, че те са го направили. Би могло да е дело на разбунтувал се роб. Но ти се съмняваш в това, сине. Да, по-скоро Гервис или Седрик, или някой от братовчедите им. Те ни предизвикват да им отмъстим. Кога ще ни разрешиш да ги нападнем? Тази борба трябва да се води честно. Отвърна Ансел досано. Последни ние ги нападнахме. Значи е техен ред, продължи Хюс с глас, изпълнен със сарказъм. Тор, само защото ти и Латанбургсен сте били някога приятели, не е достатъчно тази борба да се води по такъв начин. Минаха години без да се пролива кръв. Прекалено много си се бил с чуждестранен враг, Хю. Никога не си се бил с врагове, които да са викинги като нас. Тази борба трябва да се води честно. Не бива да се обвинявала там за това, което се случи, защото той трябваше да вземе страната на синовете си. Нима си забравил, че заради тях изгуби единствената си законна дъщеря. Просъсках йо. Не съм забравил. Один ми е свидетел, че другите ще платят, така както Едгър си плати. Но това ще бъде направено по честен път не с подмолни атаки. Ансълм се надигна от ваната и момичето го загърна в плътна вълнена роба. Сигурен съм, че те също са открили две от кравите си умрели. Хю се ухили и се отпусна. Точно така. Добре. Отвърна Анселм. Значи е техен ред. А сега, тъй като Елоис не може да намери нищо повече нередно по мен, ще се преоблека и ще се срещнем в залата. Казаха ми, че си се завърнал с пленници. Да, общо съседем. Любопитен съм. Продължи Хю. Между тях е имало дребен младеж с дълга черна коса, имаш достатъчно мъже, Роби. Защо си довел и този? Анселм се засмя и ъгълчетата на очите му се присвиха. Това също е жена. Момичето, за което щеше да се жени брат ти. Така ли, Лейди Брена? Изгарям от нетърпение да я видя. Тя притежава смелост, каквато не съм виждал у никоя друга жена. Би се с нас с меч, в ръка и рани торн. Красиво беше да я гледаш как се сражава. Искам я. Какво? Казах, че искам, повтори Хю. Гарик мрази жените, а ти имаше Лойс. Моята съпруга е кротка, каквито са и рубините ни. Това, от което имам нужда, е точно такава пламенна жена. Ти дори не си я видял, Хю, отбеляза Анселм и устните му леко се присвиха. Тази малка красавица притежава повече енергия, отколкото би било удобно за теб. Ужасно зла е и изпълнена с враждебност и омраза. Храбростта й може да бъде пречупена, каза Хю, а очите му заблестяха в очакване. Няма да се откажа, наистина искам. Тя не трябва да бъде пречупвана, рязко отвърна Анселм. Ще я дам на Гарик. Точно от нея се нуждае той, за да превъзмогне собствената си несполука. Анселм не каза, че тя все още е девица, защото тогава Хю още повече щеше да настоява да я има и като първороден син правото би било на негова страна. Между останалите има една червено коса жена, която повече би ти допаднала. Тя е по-женствена, точно както ти ги харесваш. И е по-отстъпчива. А ако избера Лейди Брена, ще съм доволен, ако не го направиш. Предупреди Анселм. Ще видим. Отвърна Хю уклончиво. Вратата се отвори и в малката стая влетя прах, който бе осветен от слънчевите лъчи, процедили се през отвора. Когато изведоха пленничките на двора, всички присвиха очи срещу силната светлина. Заведоха ги в голямата къща и ги оставиха в средата на пълната с хора стая. Лини разпозна мъжете, които бяха на кораба. Те бяха насядали по дългите пейки до стените. Някои се бяха събрали в края на масата и играеха някаква игра. Висок, едър мъж, който не беше виждала досега, оглеждаше великолепен сив кон, който бяха довели в стаята заедно с жените. Дъхът и спря, когато в него разпозна коня на Брена, Уило. Ако Брена видеше това, беше непредсказуемо какво би могла да направи. За щастие, тя все още не го бе забелязала. Племеницата й гледаше Анселм с нескрита омраза и дори не се обърна към конете, когато ги въведоха в стаята. Анселм стоеше на чело на масата. Момичета, облечени в груби, вълнени дрехи, му прислужваха. До него стоеше жена на възрастта на Лини, тя беше облечена в великолепна жълта коприна. До нея имаше друга жена, по-млада, закръглена, със същата руса коса, като на останалите хора в стаята. Високият мъж, който беше оглеждал Уилу, отиде при пленничките. Бутна лини на страна и спря пред Брена. Повдигна лицето й, за да го огледа, постъпвайки по същия начин, по който беше действал само преди секунди с коня, но тя го удари с завързаните си ръце, а яроста, изписана върху лицето й, го отказа да я докосва повече. Брена почувства мъжкаря в него, усети миризмата на пот и на коне, която се излъчваше. Алчно загледа камата, закрепена на колана му, но гърленият му смях я накара да повдигне поглед към лицето му. Тор, тя е истинска красавица, видя ли, че е точно такава, каквато ти я описах. Обади се Анселм от мястото си. Хю се ухили самодоволно и започна да я оглежда от всички страни. В очите й нямаше страх, макар да знаеше, че е безсилна. Безсилна до тогава, докато нямаше оръжие в ръцете си. Брена толкова се беше вглъбила в това, което си мислеше, че не забеляза кога Хю се беше приближил до нея. Заставайки толкова близо, че никой, който би го разбрал, не би могъл да го чуе, той прошепна в ухото й. Ще излича тази непокорност в погледът и лейди. Ще пречупя тази смелост – на която баща ми толкова се възхищава. Хю не знаеше, че тя разбира езика му. Към мъжа Брена чувстваше единствено презрение заради хвалбите му, докато той не я приближи към себе си и не притисна устните си в нейните. Ръката му се плъзна по гърдите и грубо ги натисна. Тя не можеше да използва ръцете си, затова силно захапа езика, който лигавеше устата й. Хю отскочи, като е блъсна така, че тя падна върху останалите жени. Върви по дяволите! Извика и се опита да я удари, но беше възпрян от Анселм, който властно произнесе името му. Хю спря и се обърна към баща си. Тя щеше да ме нарани. Предупредих те, че е изпълнена с злоба, отвърна Анселм, омраза, която ще коства живота й. Мисля, че е луда. Съгласен съм да я дадеш, на брат ми Гарик. Той мрази жените и ще изпитва удоволствие да я малтретира. Нека използва тялото й за да потушава омразата си. Ти само гледай как ще се избият един друг. Аз ще взема червено косата. Престани да говориш по този начин. Хю, скара му се жената, облечена в жълто. Нима си забравил, че майка ти и жена ти също са тук. Извинете ме, дами. Невъзмутимо отвърна Хю. Наистина бях забравил. Вече приключих. Сега можеш да изпълниш желанието на баща ми и да разпиташ пленничките. Не знаех, че трябва да чакам разрешение от сина си. Произнесе жената силен кикот се разнесе сред присъстващите и хю настръхна. Предупредителният поглед на баща му възпря язвителния му отговор. Затова от устата му прозвуча необидна забележка, а поредното извинение. Още веднъж ви се извинявам, госпожи. Знам, че е по-добре да не споря с вас. Брена се бореше вътрешно. Тя много добре чу какво каза за нея Хю. Да я дадат на Гарик. Той да я използва както намери за добре. Е, добре, те скоро щяха да разберат, че няма да търпи никакви издевателства. Мъжът, който щеше да става нейн съпруг, щеше да умре, само ако се опиташе да я докосне. Колко много мразеше тези викинги! Лини беше неспокойна и загрижена. Тя си наложи да не се меси, когато викингите се занимаваха с Брена, надявайки се, че това жестоко отношение би изтръгнало Брена от мълчанието, в което беше изпаднала. Но това не стана. Толкова много и се искаше да разбере какво си говорят тези хора. Само ако беше посещавала уроците, които Уиндъм преподаваше на Брена, колко далеч бяха тогава от това, което преживяваха сега. Как биха могли да говорят с тези хора, които ги бяха пленили, ако Брена продължаваше да мълчи? Само тя знаеше техния език. Тревогите на Лини се разсеяха само след секунди, когато жената в жълто стана от масата и отиде при тях. Тя беше дребна и грациозна, имаше кестенява коса и тъмно кафяви очи. Аз съм Елоис Хаардрат. Моят съпруг е Анселм, вождат на нашия клан, човекът, който ви доведе тук. Лини набързо представи себе си и останалите. След това попита. Как така говориш нашия език? Също като вас при по-различни обстоятелства бях доведена тук преди много години. Бях сгодена за Анселм и се оженихме. Християнка съм, каквито може би сте и вие. Да, християни сме. Елой се усмихна. Но това не ми пречи да уважавам боговете на моя съпруг. Ще ви помогна доколкото мога, но не ви обещавам нищо. Лини събра сили да й зададе въпроса, който най-много я е интересуваше. Какво ще стане с нас? Сега сте пленници на моя съпруг. Само той може да реши съдбата ви. Значи сме рубини? Попита Корделия с дрезга в глас. Поглеждайки я, Елойс отговори. В момента, когато са ви хванали, сте загубили свободата си. Да не би да сте си мислили, че когато ви доведат тук, ще ви освободят, ще ви дадат домове и ще станете собственици. Самите вие ще бъдете нечия собственост. Ще принадлежите на съпруга ми или на този, на когото той реши да ви даде. Аз лично не одобрявам думата роб. Предпочитам слуга. Нашите слуги бяха свободни, сопна се Корделия. Вие ги наричате свободни но в действителност това не е било така. А ти, моето момиче, побързай да свикнеш с положението или ще си имаш неприятности. Тя е права, Корделия, тихо каза Лини. Внимавай какво говориш. Корделия се извърна обидено и се престори, че не й обръща внимание. Елой се усмихна. Лини, мисля, че ти и аз можем да станем приятелки. Би било хубаво. Искрено отвърна Лини. Точно в този момент тя се нуждаеше най-много от приятел. За вас е нещастие, че сте тук. Продължи Елоис с разбиране. Но се надявам, че всички вие ще успеете да се приспособите към тукашния живот. Не мога да се съглася с нападенията, които извършва съпругът ми, и вземането на пленници, но не мога да му се меся. Разбирам, че ти и семейството ти сте били измамени. Наистина съжалявам за това. Твоят съпруг даде дума. Отново се обади Корделия. Нима викингите нямат чест. Дела. Нея че се чувства измамена. Да, Анселм държи на честната си дума, но не и когато я е дал на враг. Той нарочно излага вашия човек. Ще ви разкажа нещо. Веднъж малкият ми син Гарик беше взет като пленник от вашите хора и към него се отнесли ужасно. Съпругът ми мрази Келтите. Той не мислеше да спази обещанието си, когато го даде. Никога не би се сродил с Келти. Този ли е Гарик? Попита Лини и любопитно посочи високия викинг. Този, който оглеждаше племенницата ми. Не, това е първородният ми син Гарик не е тук, но и да беше. Това не би променило нещата. Ясно ти е, че сватба няма да има. Да, Гарик не знае нищо за това. Той отплава на пролет, преди вашият пратеник да дойде тук. Наистина съжалявам за това, което се случи. Ако можех да променя съдбата ви, Щях да го направя. Би ли си позволила твоите хора да чуят тези думи? Елой се усмихна. Те не могат да ни разберат. Аз научих езика на съпруга ми, но той моя. Не, знае, че не обичам да води пленници. Както виждаш, тук има такива. Не мога да го спра. Това просто е част от живота на викингите. Какво ще стане с моята племенница? Загрижено попита Лини. Тя ще бъде слугиня като всички вас. Отвърна Елойс и се обърна към Брена. «Разбираш ли, дете?» Брена не каза нищо и Лини въздъхна. Тя е опорита и докачлива. «Няма да се примири, но ще трябва», мрачно произнесе Елойс. «Няма да те лъжа. Ако причинява неприятности, ще я продадат на някой далечен пазар или ще я убият». «Не!» възкликна Лини. Брена изгледа Елойс презрение и се върна при групата. «Все още няма за какво да се тревожиш», каза Елойс. Ще дадем време на момичето да свикне. Мъжът ми е възхитен от смелостта й. Той няма да разреши да я наранят. Лини отправи тревожен поглед към Брена. Страхувам се, че тя сама ще си причини болка. Може да се самоубие. Не, ще търси отмъщение. Никога преди не съм виждала такава омраза. Не е проговаряла от момента, в който ни плениха. Не говори дори с мен. Разбирам горчевината, която изпитва, но никой тук няма да се съобразява с нея. Ти не знаеш защо тя храни такава омраза. Бързо казали ни. Баща й почина в деня преди нападението. Тя нямаше време да се възстанови. Не искаше да се омъжва за вашия син, но баща й беше дал дума и тя трябваше да я изпълни. Очакваше своя годеник, а не вашия съпруг, който ни нападна. Този ден видя много кръв. Зети слугите, заклани пред нея. Слушаше писъците на Корделия, моите, когато. Разбирам. И тогава Брена беше победена. За да разберете какво означава това за нея, трябва да знаете, че никой никога преди не я е побеждавал. Тя беше единствено дете, при това израснало без майка. За Ангас, нейния баща. Тя беше синът, който той никога не успя да има. Той я е научи на всичко, на което би научил сина си, ако имаше такъв. Денят, когато я победиха, тя е приела като предателство спрямо баща си и тогава нейната собствена прислужничка, жената, която я беше гледала като свое дете, беше зверски убита. Виждайки това, Брена крещя истерично за първи път в живота си. Сега тя може би чувства срам, че не успя да запази хората си. От тогава мълчаливо страда. Това наистина е позор, съгласи се Елойс. Но тя е умна момиче, нали? Ще разбере, че няма друг избор, освен да приеме това, което я е сполетяло. Защо? запита Корделия, която ги беше слушала през цялото време. С какво е по-различна тя от нас? Не познаваш гордост като нейната. Тя никога няма да приеме това насилствено поробване. Погледни я сега. Тя дори не ти говори, какво остава, ако трябва да ти прислужва. По-добре е уби. Елой се усмихна и впи студен поглед в Корделия. Дали ще прави това или не, не е моя работа. Тя е дадена на Гарик и ще отиде в неговия дом но ти ще бъдеш под моя власт, тъй като Хюте избра за себе си, а той и жена му живеят в нашия дом. Сега ти си негова и ще бъдеш зависима от мен. Лицето на Корделия придоби пепеляво си в цвят, но тя не каза нищо. Не я интересуваше, че щеше да бъде под властта на тази жена, защото беше видяла погледите, който Хю и отправеше. Може би не всичко е загубено. Дали ще ми разрешат да бъда заедно с Брена? С тревога в гласа попита Лини. Не, мъжът ми желая да те запази за себе си. Ти също ще останеш у дома. Лицето на Лини се обля в червенина. Аз, аз. Тя не успя да довърши. Не се тревожи, Лини. Аз не съм ревнива. Тук е съвсем нормално мъжете да се забавляват с рубините си. Не мисля, че сме съвършени или пък, че по този начин светът свършва. Някои жени не са съгласни с това, но аз не съм от тях така че успокой се. Все още вярвам, че с теб ще бъдем приятелки. Благодаря ти. А вие? Обърна се Елой към останалите. Ще останете в дома ми, но не за дълго. Когато мъжът ми реши, ще ви даде на свои приятели. Не мисля, че бъдещето ви ще бъде така тежко, както в този момент си представяте. След време всички ще свикнете. Глава 8. Изпратиха Брена с малка лодка, която приличаше на кано. Само един мъж на име Огден я придружаваше в това пътешествие навътре в земята на викингите. Съпругата на Анселм го предупреди да бъде много внимателен. Пътуването беше кратко. Скоро високи скали отново оградиха фьорда, хвърляйки тъмна сянка върху водата и цялата долина. И тогава тя я е видя. Каменната къща на Урик Хардрат, кацнала високо върху скалите, напълно се вписваше в пейзажа. Викингът, който я придружаваше, не беше доволен. Когато приближаваха брега, започна да гребе по-бързо. Би предпочел да пререже гърлото на момичето и да я хвърли в бездънните води на фьорда, защото тя беше ранила брат му и по този начин бе опетнила името му. Но тогава самият той трябваше да отговаря пред Анселм, а не смееше и да си помисли за Гарик, който сега притежаваше момичето. Освен това, да убие жена. Вързана и съвсем безпомощна, не би му донесло никаква слава. Сега тя по нищо не приличаше на черната лисица, която с такова умение се биеше срещу брат му. Все пак огде не мразеше, тази жена, която се обличаше и постъпваше като мъж, го гледаше с очи на тигрица, злобно и отмъстително. Спряха не точно под каменната къща, а по-нататък, нагоре откъдето скалата започваше да се спуска. Тук Огден грубо свали брена от лодката и я задърпа по стръмната камениста пътека. Бяха я правили робите на Урик, които бяха мъкнали огромните камъни до мястото, което той си беше избрал за да си построи къща. Най-отгоре имаше грамаден камък, който можеше да блокира пътя от фьорда. Огден видя, че къщата на Урик би била идеална крепост в случай на нападение. Сградата приличаше на дървените домове на викингите само по това, че нямаше прозорци. Иначе беше като голямата каменна къща, която Огден беше видял на шотландския бряг. Имаше комини, през които пушекът можеше да излиза и беше на два етажа. Вместо да е обърнат към морето или полето, входът на къщата беше от към страната, където растяха стари, разкривени дървета. Складът, оборите и конюшните бяха зад къщата. Преди да умре, Орик завеща на Гарик къщата и няколко акра плодородна земя. Това стана в присъствието на Анселм, за да няма спорове. Анселм и без това не искаше къщата, тъй като с каменните си стени беше много студена през зимата. Обаче за Гарик тя беше наследство, единственото, което щеше да получи, тъй като по традиция всичко, което Анселм притежаваше, щеше да бъде наследено от първородния му син Хю. Гарик не беше фермер като Огден и другите мъже, които притежаваха земя по тези места, не беше и рибар беше ловец, много умел с лъка и стрелата и непрекъснато обикаляше гъстите гори, разположени върху земите му. Обичаше да навлиза дълбоко навътре, където гъмжеше от рисове и лосове. През зимата той отплаваше на север за бели мечки. Като доказателство, че е наистина много добър ловец, за две зими той събра огромен товар кожи, които взе, когато отплува на изток. Въпреки, че самият той не беше фермер, Позволяваше на робите му да отглеждат разни култури, така че върху масата му ежедневно имаше лук, грах, ръжен хляб и ечемик. Огден беше прекарал една седмица в този дом, преди Гарик да отпътува на изток. Гостоприемството му беше толкова щедро, колкото и това на баща му. Имаше изобилие от храна и пиене, а освен това и момиче, което да стопля леглото му в тази студена къща. Огден харесваше Гарик и реши, че младият мъж нямаше нужда от подаръка, който баща му правеше. Това момиче само щеше да пречи на Гарик. Тя беше истинско въплъщение на рогатия и може би щеше да му пререже гърлото, докато той спеше. Тя щеше да бъде в тежест както на Гарик, така и на стопанството му. Външната врата беше отворена, за да влиза лятната топлина. Времето вече застудяваше, и това беше знак, че предстоят дълги зимни нощи. Ярмил провикна се Огден, когато влезе в коридора, влачейки след себе си Брена. Огден, изненаданото възклицание дойде от едно помещение в дъното на коридора. Това място беше преградено преди време с набързо издигната стена, тъй като на стари години Уорик не можеше да понася пушека от готвенето и беше заповядал това да се прави зад стената. Други също бяха опитвали да направят това, но се отказваха, тъй като огънят топлеше. Ярмил излезе от помещението. Беше облечена в светло синя ленена рокля, а сламено русата и коса беше вдигната на кок, обрамчен с пандела. Не знаех, че Анселм се е завърнал. Днес отвърна огден и сега празнуват. Наистина, очуди се жената. Красавица на млади години, сега на около 50 на Ермил не й беше останало почти нищо от красотата. Това беше чудно, защото тя не беше водила труден живот. Всичко мина успешно, нали? Огден измърмори и отпусна хватката на Брена. Както винаги. За всички имаше плячка, освен това взехме и рубини. Един от нашите беше убит, да се слави името му. Раниха брат ми леко. Огден не обясни как се беше случило това. Надявам се, че Анселм ще му даде една от пленничките, а друга ще даде на вдовицата на убития. А тази, попита Ермил, посочвайки Брена, която стоеше гордо изправената кътранено черните и коси, се бяха разпилели свободно по раменете й. На теплия даде, Огден поклати глава. Тя е за Гарик. Това е момичето, за което щеше да се жени. Всички знаеха за това. Леди Брена. Значи Анселм спази обещанието си. На въпросителния поглед на викинга тя обясни: Бях там, когато този глупак, техният пратеник, си замина. Спомням си думите, които Анселм каза тогава. Предлага ни се булка. Гарик ще я получи, но без да има сватба. Булка без съпружески права. Това ми харесва. Но не мисля, че ще се хареса на Гарик. Защо? Тя изглежда доста хубава. Облечена в нещо по-подходящо, би била истинска красавица. Може би, но красотата. Не е достатъчна, за да прикрие омразата й. Ярмил се приближи до момичето, за да го огледа по-отблизо, но Брена наведе глава, като дори не я удостои с поглед. Ярмил се намръщи, наистина е опорита. Още нещо. Има вид на човек, който се готви да бяга и без съмнение при първия удобен случай ще се опита да го направи. Освен това се бие много умело, така че внимавай с нея. Какво трябва да направя? Огден вдигна рамене аз изпълних това, което Елоис ми каза. Доведох момичето. Сега тя е под твое ръководство до връщането на Гарик. Нямам нужда от нея. Ядосано отвърна Ермил. Когато Гарик тръгна, той взе почти всичките си роби, за да ги продаде. И тук остави само няколко, с които да поддържаме тази къща айсберг. А сега ти ми водиш още някой, който трябва да бъде много внимателно наблюдаван. Елоис каза да не третираш момичето като рубиня, докато не се върне Гарик и сам не реши как да се отнася към нея. Тя ще дойде след седмица тук, за да се увери лично как се чувства момичето. Елойс ще дойде тук. И Армил се усмихна. Трябва да е доста загрижена за момичето, за да реши да дойде тук, когато Гарик го няма. Огден знаеше, че двете жени не се обичаха. И двете имаха синове от Анселм. Аз изпълних задачата си. Ще дойдеш ли с мен на празника? Анселм те кани. Сините очи на Ермил заблестяха радостно. Ще дойда. Тя отиде до стълбите и извика: Яни, ела тук!. Само след миг се появи дребна млада жена, облечена в груба, вълнена дреха. Яни, вземи това момиче със себе си. Измия, нахрани я и нека легне в стаята на господаря. По-късно ще реша къде да бъде за постоянно. Да, госпожо, отговори жената, гледайки Брена с любопитство. Сега. Огден, ще съм ти благодарна, ако заведеш момичето до стаята на Гарик и я наблюдаваш, докато извикам един роб, който да я пази. Забре на седмицата се точеше бавно. Беше загубила представа за времето. Стаята, в която я държаха, беше голяма и студена. Нямаше прозорци, но беше с две врати, които през цялото време бяха затворени. Яроста и достигна неизмерими граници, когато след като мина първият ден, я завързаха за леглото, защото Ермил реши, че е излишно да отделят роб, който да я пази. Развързваха я само когато трябваше да яде и да се къпе, и в тези случаи един роб придружаваше Яни до вратата на банята, за да пази. Първите няколко дена Брена отказваше да яде и в изблик на ярост събаряше на пода под носа с храната. Когато проговори, от устата й се посипаха рогатни, които накараха Яни да побледнее и да изхвърчи от стаята оставяйки роба да завърже брена за леглото. Тя се бореше и го проклинаше, но не можеше да направи нищо, тъй като ръцете й бяха вързани. След третия ден Брена почувства слабост и започна да се храни, макар и с нежелание. Продължаваше да пренебрегва Яни, когато момичето идваше при нея. Двете ястия, които ядеше на ден, бяха с много подправки. Първото Яни носеше, преди да започне работата си, а другото, след като е приключила задълженията си за деня. Брена се разстройваше почти до сълзи от невъзможността да се движи. До края на деня тя огладняваше, но това по никакъв начин не й въздействаше, за да смекчи ядай. Първо се чувстваше виновна, след това се ядосваше, защото беше допълнителен товар за бедната Яни, която трябваше да се грижи за нея. Знаеше, че момичето работи през целия ден, а откакто Брена беше тук, Трябваше да се занимава и с нея. Сутрин Яни я успокояваше, но в края на деня тя беше мълчалива и изморена като Брена. Брена не можеше да я обвинява, че не беше учтива вечер. Изпитваше жал към нея, а това беше необичайно за Брена чувство. Яни говореше езика на Брена, но по необходимост беше научила и езика на викингите. Яни също беше пленничка, само че преди колко време е станало това, Брена не можеше да отгатне, но не я и питаше. Тя знаеше, че да държи Брена завързана беше само едно от задълженията, които трябваше да изпълнява. Беше сигурно, че съдбата й щеше да бъде същата като на Яни. Брена никога не би могла да бъде слугиня, но за това щеше да мисли, когато му дойде времето. Само веднъж да я освободят от тези въжета. Мислите й се насочваха към Гарик Хардрат, който щеше да й бъде съпруг, а сега и беше господар преди тя често си беше мислила за него. Знаеше, че е млад и Фергюс беше избрал него, защото никога преди това не е бил женен. Сега тя знаеше от брат му, че поради някаква причина Гарик мразеше жените, което за нея беше истински късмет. Това би означавало, че или ще я остави на мира, или ще се отнася много грубо с нея. Молеше се да бъде първото, но в противен случай какво щеше да прави? Ще я бие, а тя няма да може да се защити. Би могъл дори да я убие. Проклета да е Яни за предпазливостта й. След една седмица Елойс дойде, както беше обещала. Брена разпозна нейния глас и гласа на Ермил, когато те приближиха стаята. Елойс се спря на вратата, като видя Брена завързана за леглото. Разбери, каза Ермил с нисък глас. Както ти казах, тя е само беля на главите ни. Елойс се приближи а в очите й се появи студен блясък. Този ли е начинът, по който се отнасяш с това, което принадлежи на сина ми? Да я завържеш като животно. Огден каза, че тя ще избяга. Обясни Ермил. Исках да съм сигурна, че когато се завърне, Гарик ще я намери тук. Да избяга. Елойз раздразнено поклати глава. Къде ще отиде? Няма къде. Нито пък ние знаем кога ще се върне Гарик. Може да го чакаме месеци. Все така ли ще държиш момичето? Аз? Погледния, рязко каза Елоис. Бледа е и само за една седмица е отслабнала толкова много. Нима, не мислиш. Момичето е важно за сина ми. Той може да я продаде на много висока цена или да я задържи за собствено удоволствие, но няма да е доволен от начина по който се отнасяш с нея. Ярмил знаеше, че това е вярно и леко пребледня. Изведнъж тя много се ядоса на момичето, но успя да прикрие гнева си за усмивката, която се появи на лицето й. Права си. От сега нататък ще се грижа за нея. Тази би могла да задоволи Гарик. Тя дори би могла да го накара да забрави Морна. Не си ли съгласна с мен? Не се знае. Рязко отвърна Елоис, преди да се обърне към Брена. Ще те развържем, но ти не трябва да се опитваш да избягаш. Разбираш ли? Няма къде да отидеш. Брена не отговори, тъй като в тези думи се съдържаше много малко надежда за нея. Още повече след разговора, който жените бяха водили в нейно присъствие, отнасяйки се към нея като към стока. Тя само обърна глава. Елойс седна на леглото. Това опорито мълчание въобще не ти помага Брена. Аз се надявах, че поне малко ще си свикнала с новия си дом. Ансел мислеше, че ще разведриш Гарик. Ако направиш усилие, това само ще ти помогне. Брена не се обърна към нея но Елоис не се предаваше. Ако се страхуваш от нещо, кажи ми. Може да съм в състояние да ти помогна. Тя се поколеба и след това прибави. Няма да е трудно да обслужваш сина ми. Той не е капризен, нито е жесток. А може дори да го харесаш или да намериш щастието тук. Брена завъртя глава, а очите й блестяха като излъскано сребро. Никога, просъска тя, изненадвайки двете жени с силата на гласа си и с факта, че наистина може да говори. Аз не се страхувам. Вие сте тези, които имат причина да се страхуват и да се разкаиват за деня, в който сте се опитали да ме поробите. Ще отмъстя за това, възможно е и вашият гарик да пострада. Какво каза тя? Заинтересува се Ермил. Елой поклати глава и въздъхна. Тя все още е пълна с горчилка, но това няма да продължи безкрай. Скоро ще разбере, че няма друг избор, освен да се примири. А междувременно, попита Ермил. Елоис внимателно погледна Брена, срещайки предизвикателния и поглед. Как ще се държиш, ако те освободят, но заключат стаята? Нищо не обещавам. Студено отвърна Брена и отново обърна глава. Не можеш ли да бъдеш благоразумна? Брена не отвърна и Елоис излезе от стаята. Сега Брена Кармарам когато нейно величество си отиде, няма нужда да те отвързвам. Но това ще стане скоро, произнесе Ермил на глас, без да знае, че Брена прекрасно я разбира. Утре ще имаш допълнително храна и ще те заведат навън. Тя се изсмя на собствената си шега, преди да излезе от стаята. Брена щеше да я убие, ако имаше с какво и ако не беше завързана с тези проклети въжета. Тази лъжлива, злобна, омразна жена. По-късно, когато я развържеха, тя щеше да обмисли бягството си. Глава 9. Огромният викингски кораб спокойно се завръщаше от дома, носейки се по водите на фьорда като огромен дракон с весла, вместо крила. Мъжете искаха да се веселят и да направят тържество при Анселм, когато минаха край земите му, но Гарик ги спря. Въпреки че луната светеше като огромна огнена топка на хоризонта, все още беше средата на нощта и сигурно всички спяха дълбоко. Сутринта щеше да има достатъчно време за пируване с старите приятели, но сега Гарик искаше да прекара нощта в собственото си легло. Мъжете щяха да преспят у Гарик. Сутринта щяха да си отидат по домовете, да вземат семействата си и да се върнат при Гарик за празненството. Всички бяха изморени до смърт, защото само до преди няколко часа се бяха борили със силна буря. Двама мъже останаха да пазят товара на кораба. Останалите последваха Гарик нагоре по стръмната пътека, носейки само най-необходимото със себе си. Къщата беше тъмна и смълчана, тъй като времето все още не беше толкова студено, че да оставят огъня да гори и през нощта. Лунната светлина влизаше в къщата през отворената врата и не можеха да се придвижват, без да се блъскат в стените или във вещите. Гарик изкачи тъмните стълби без никаква трудност, тъй като голяма част от детството и младостта си беше прекарал в тази къща заедно с дядо си. На втория етаж имаше четири стаи. Неговата собствена и голямата стая на дядо му бяха от едната страна на коридора, а от другата имаше една малка работна стая и една голяма госна с две легла и още една стая, която беше на Яни, неговата економка. В края на коридора имаше врата, която водеше към външни стълби. Основното и предназначение беше да се използва през лятото, за да пропуска свеж въздух, но Гарик много рядко си беше вкъщи, за да се наслаждава на това удобство. Той отвори, за да пропусне светлината отвън в коридора, след това се завърна долу при мъжете. Някой от тях, заедно с Перин, заведе в гостната. Другите щяха да спят долу в залата върху легла, които им харесваха повече. Накрая Гарик влезе в собствената си стая. Тук щеше да донесе кошетката, която беше купил от един търговец на изток и двата приличащи на трон столове, купени от хедби. Сега в стаята му имаше само едно голямо легло, стол с висока облегалка и огромен съндък. Нямаше никакви други постелки, освен една стара меча кожа. По стените нямаше никакви украшения. Това щеше да се промени, след като разтоваряха кораба, защото Гарик беше купил различни неща за обзавеждане, някои от тях доста екстравагантни. Искаше да придаде уют на тези студени каменни стаи. Няколко лъча от коридора се промъкнаха в стаята. Гарик отиде до голямата врата от среща. От нея се излизаше на каменна тераса. Пред очите му се разкри величествена гледка. Засенчен, фьордът се беше разпрострял под него. От запад синееше океанът, а върховете на планините се извисяваха от изток. Но най-зашеметяваща беше картината ниско на хоризонта, където в оранжеви огньове се къпеше дискът на слънцето. Гарик прекара доста време на терасата, докато отново почувства, колко изтощен беше. Остави отворена тази врата, за да се изпълва стаята със светлина, и отиде да затвори другата врата, преди да си легне. И изведнъж върху хермелиновата покривка на леглото забеляза една фигура. Момиче, което се беше свило на топка и за това изглеждаше още по-малко върху голямото легло. Той спря. Дългата и черна коса се беше разпиляла върху белия хермелин на леглото му. Беше облечена в груба, вълнена рокля и това правеше трудно за отгатване възрастта й. Гарик не чувстваше любопитство, а яд, че не може да ползва леглото си сега, когато най-много се нуждаеше от него. Той се обърна и излезе от стаята. Отиде право при Ермил. Влезе без да чука и разтърсвайки я грубо, изтръгна жената от прегръдките на съня. И Ермил смъка отвори очи и се взрява високата фигура, изправена до малкото и легло. Лицето му беше натъмно, но тя го позна. «Гарик, ти си се върнал, както виждаш!» Сухо отвърна той, а гласът му трепереше от яд и откривам, че ти безобразно си превишила правата си. Аз? За какво говориш? Попита тя възмутено, издърпвайки избродираната покривка до брадичката си. Обвиняваш ме без причина. Гарик смръщи чело. С какво право даваш спалнята ми на гости, когато стаята, предназначена за тази цел, стои празна? Гостенин, трябваше и малко време, и когато се сети за какво става въпрос, тя се засмя. Тя не е твоя гостенка. Гарик губеше търпение. Обясни ми ярмил, но по-кратко. Кое е това момиче в леглото ми? Тя е твоя. Майка ти ми заповяда да се грижа за нея. Ето защо тя не е при останалите жени. А аз знаех че когато се завърнеш, ще имаш нужда от госната. Реших че няма да имаш нищо против да разделите с нея стаята ти. Гарик ядно отговори, без да се интересува кой би могъл да го чуе. Първо, имам нещо против. Второ, какво означава това, че е моя? Ярмил не беше свикнала да го вижда толкова ядосан. Не трябваше да забравя омразата му към жените. Това лято баща ти нападна британските острови и се завърна с много богатства и седем пленнички. Това момиче е една от тях и баща ти даде тази на теб. Тя е дъщеря на лорд и щеше да ти бъде съпруга. Съпруга! Избухна той. Така си мислеха само тя и нейните хора. Прибави Ермил бързо. Анселм ги излага, като по този начин улесни нападението си. Това е дълга история и аз съм сигурна, че Анселм ще се радва да ти я разкаже. Какво му е на момичето, че брат ми не я е взел? Попита Гарик, защото знаеше, че брат му винаги вземаше за себе си най-младите и най-красивите, тъй като баща му вече не правеше това. Момичето е дяволски подарък. Трябва да си в немилост пред баща си, за да ти даде такъв дар. Казаха ми, че е боец. И е жадна за кръв. Без съмнение е и грозна. Заради това Хю не я е взел за себе си. Защо баща му беше дал такова момиче? Гарик въздъхна. Беше прекалено уморен, за да спори. Тя спи, така че за сега можеш да я оставиш там. Но на сутринта ще я преместиш някъде. Не ме интересува къде. Тя ще се опита да избяга. Не мога да я оставя при другите жени, защото те са постоянно на работа за нея ще бъде много лесно да се измъкне оттам. Подяволите, жено, казах, че не ме интересува какво ще правиш с нея, но тя не може да остане в моята стая. С тези думи Гарик напусна стаята и се върна в своята. Студеният бриз разпиля косата на Брена върху бузите й и я накара да се събуди. Тя сънено примигна срещу светлината, която изпълваше стаята и си каза, че най-после е утро. Изглеждаше, като че ли само преди няколко часа я бяха освободили от въжетата и предупредили да не напуска стаята. Тя предполагаше, че пред вратата имаше някой, който да я пази, но това нямаше значение. Все още нямаше сили за да избяга. Тялото й трябваше да укрепне след принудителния престой. Знаеше, че не е в състояние да посрещне непознатото. Първо трябваше да си възвърне силите и след това да обмисли възможностите за бягство. Тя стана и затвори двете врати, оставяйки стаята в пълна тъмнина, след това отново си легна. Беше почти заспала, когато чу висок глас ядосано да отговаря нещо. Веднага след това вратата се отвори и в стаята влезе един много висок млад мъж. Брена веднага застана на штрек. Всеки нерв по тялото й алармираше тревога. Тя не се помръдна, но наблюдаваше викинга през полуотворените си очи, готова да грабне ножа му, ако това се наложеше. Непознатият не поглеждаше към нея, нито се насочи към леглото, а отиде до стола срещу стената и започна бързо и нервно да се съблича. Първо махна от себе си меча, след това къс нож, после хвърли върху седалката на стола туниката си. Брена напрегнато наблюдаваше всяко негово движение. Толкова привлекателен мъж тя не беше виждала никога преди. Дълга, чуплива, златисто-руса коса се спускаше на къдри по широките му рамене имаше прав нос и леко издадена брадичка. Върху голите му ръце и по гърдите и гърба изпъкваха мускули и трептяха при всяко негово движение. Цялото му тяло излъчваше здраве и сила. Беше почти съвършено, белязано на някои места от незначителни белези. Такова тяло беше истинско оръжие. Брена почувства да я пронизва непозната тръпка. Той започна да разкопчава панталоните си и Брена почувства как изтръпва. Една част от нея искаше да види останалото от тази прекрасна физика, но разумът ти подсказваше, че от това няма да излезе нищо добро. За щастие, мъжът погледна към леглото и промени решението си. Брена за и дъх. Тя все още не знаеше какво означава присъствието на викинга в стаята. Защо той влезе при нея и се държеше, сякаш ще си ляга. Дори за миг не мина мисълта, че това би могло да бъде Гарик Хаардрат. В този момент мъжът се обърна и озадачено се загледа в балконската врата. След това отиде и отново я отвори. После затвори другата и се върна при леглото. Брена имаше чувството, че той знае, че тя е будна и за това се отказа да се прави, че спи. Претърколи се до края на леглото, тъй като то беше разположено въгъла и от едната му страна имаше стена. Тя се присви стрептящо от напрежение тяло и разпиляна върху нощницата коса. И двамата замръзнаха на място, когато очите им се срещнаха и се измериха един друг с погледи. Брена се почувства като хипнотизирана от тези светли очи. Ядоса се на себе си, защото за момент бе спряла да диша. Мисля, че играеш нечестна игра, момиче. Гласът му беше дълбок, нито сърдит, нито нежен. Ти не изглеждаш като дива лисица, която се готви да избяга. По-скоро си едно малко изплашено дете. Тя силно се разсмя. От теб един викинг. Първото описание, което направи, беше вярно. Но ти все още си тук, отбеляза той. Само защото до вчера бях вързана за това легло. Лека усмивка за игра по устните му. Това е удобно обяснение, но лесно може да бъде опровергано. Брена смръщи тъмните си вежди. Не беше свикнала да я обвиняват в лъжа. Тя скочи от леглото и моментално се озова пред него с ръце на хълбуците и леко разтворени крака. Трябва да знаеш, каза тя със святкащи от ярост очи. Че аз, Брена Кармарам, никога не лъжа. И когато кажа нещо, то значи е така. По лицето на Гарик се изписа очудване, докато наблюдаваше тази горда красавица. Той не обърна внимание на думите й, понеже ги взе за чисто самохвалство. Тъй като за Ермил е трудно да реши как да се оправя с теб, добре е, че се върнах, за да реша това. Тихо каза той. Какво? попита тя и преди той да й отговори, добави, изпълнена със съмнения. Кой си ти? Твоят господар, както ме информираха. Мен никой няма да ме притежава. Гарик повдигна рамене. Очевидно беше, че няма да му бъде лесно с нея. Нямаш избор? Казах. Не, извика Брена, а пламъкът в очите издаваше обхваналата я ярост. Никога. Няма да обсъждам този факт с тебе. В гласа му се промъкна нетърпение. Тя го изненада, като му отвърна надменно. Нито пък аз. Гарик се засмя. Никога преди не беше имал такава рубиня. Тя притежаваше невероятна гарва новочерна коса, гъста и блестяща, кожата й беше нежна и бяла, а лицето й имаше божествени черти. Изкушаваше се да я опознае по-добре и да разбере какво се крие под тази нощница. Брена го гледаше враждебно, докато той седна на леглото и прокара пръсти през косата си. Значи това беше Гарик Хардрат, мъжът за когото щеше да се омъжва и който сега си въобразяваше, че е господар. Той говореше нейния език, нещо, което я изненадваше, но на това вероятно го беше научила майка му. Искаше и се той да не се беше върнал толкова скоро и тя да беше имала време да прецени ситуацията. Сега не знаеше дали трябва да се страхува от него. Беше много красив, и тя откри, че би желала нещата да бяха по-различни и тя да беше тук като негова съпруга. Анселм беше причината за сегашното положение и тя никога нямаше да му прости това, което направи с нея. Какво означава това, че ти ще се занимаваш с мен? попита тя. Не одобрявам ненужната собственост. Моите роби изпълняват различни задачи и ако не правят това, аз ги продавам. Студенината в гласа му. Както и коравосърдечните думи предизвикаха тръпки по гърба й. Ще се опиташ да ме продадеш? Да, опитам. Искаш да кажеш, че нямам това право? Нямаш, провикна се тя, разгневена от думите му. Казах, че никой няма да ме притежава. Один, помогни ми! помоли се Гарик, раздразнен, и я погледна едосано. Ще се въздържаш или иначе ще изпълня заканата си. Тя се готвеше да попита как, но бързо се отказа. Нямаше да отстъпи но сега, когато той не искаше нищо от нея, можеше да се направи, че не го е чула. Много добре, Гарик Хардрат, спокойно каза тя. Той е погледна със съмнение, несигурен дали тя отстъпи, защото се изплаши от думите му. Или причината беше друга. Ако не беше толкова уморен, нямаше да търпи ни най-малко надменния е и тон. Тази жена със сигурност се нуждаеше от окрутяване. С изненада осъзна, че усилието би му доставило удоволствие отдавна жена не го беше привличала по този начин. Той се зачуди дали това не дължеше на красотата или на гордото и неподчинение. Искаше му се да не беше толкова изморен точно в този момент. Можеше да почака. Тя щеше да бъде тук, когато бъде готов за нея. Можеш да спиш, изморено каза той. Утре ще продължим да обсъждаме положението ти. Тя объркано погледна към терасата. Сега е сутрин. Не, сега е средата на нощта и аз до смърт се нуждая от сън. Не съм сляпа, остро каза тя. Прекрасно виждам слънчевата светлина. Той нямаше намерение да спори. Отметна хермелиновата завивка и легна. Много сме на север. През лятото дните и нощите не са каквито са при вас. Сега тя си спомни уроците с Уиндъм. Той я беше учил, че през лятото слънцето тук не залязва, а през зимата изгрява само за няколко часа. Тогава тя си мислеше, че и разказва тези неща, за да прави уроците по-интересни. Погледна Гарик, който почти заспиваше. А аз къде ще спя? Никога преди не съм делил леглото си, но този път ще направя изключение. Благодаря ти за щедростта, но няма да се възползвам от нея. Отвърна тя. Няма да спя с теб. Успокой се, момиче. Готов съм да се обзаложа, че подат също няма да ти е по вкуса. Тя се въздържа да му отвърне и се запъти към вратата. Не съм ти разрешил да напуснеш стаята. Тя се завъртя и го погледна с широко отворени очи. Да ми разрешиш? Не съм те питала за това. Той се подпря на лакът. Не, но вече ще питаш. Непоносим глупак. Разярено каза тя. Нищо ли от това, което ти казах, не ти влезе в главата? Никой няма да ми казва какво да. Престани да говориш, изкомандва той. Локи, може би ми се присмива в този момент. Лъжеш се, ако мислиш, че искам да споделям постелята си с теб. Но за тази нощ нямам друг избор. Няма ли други стаи в тази къща? Попита тя. Да, но те са заети. Къщата е пълна с мъже, които се завърнаха заедно с мен. Сигурен съм, че няма да имат нищо против да се препъваш в тъмното в тях. Но писъците ти за помощ няма да ми действат приспивателно. Писъците на твоите хора, не моите, каза тя. Той дълбоко въздъхна. Много се надценяваш. А сега ме остави на Мира и ела да легнеш. Брена не отговори и се приближи към леглото. По-добре е, отколкото подат, помисли си тя. Легна до стената на възможно най-голямо разстояние от него. Само след малко чу спокойното му дишане, но сънят дълго бягаше от нея. Глава 10 Брена беше грубо събудена, когато Ермил влетя в стаята и се развика. Ставай, преди той да се е завърнал и да те е намерил в леглото. Брена повдигна глава и видя, че Гарик не е до нея. След това погледна суровото набръчкано лице на жената и отправи презрителен поглед. Зачуди се как би постъпила, ако я нападнеше. Най-вероятно щеше да напусне стаята с викове. Побърза и момиче, обличи се. Продължи Ермил, подавайки на Брена груба вълнена рокля. Гарик не те иска повече в стаята си. Освен това въобще не е доволен от теб, което не е чудно, като се има предвид злият ти поглед. Брена я погледна унищожително, но нищо не отвърна. Беше решила да показва презрение към езика им. Ако те говореха в нейно присъствие, като си мислеха, че не ги разбира, тя би могла да получи ценни сведения. Това беше много трудно за нея, тъй като едва се сдържаше да не отговори, въпреки това щеше да опита. Ярмил се запъти към вратата, като даде знак на Брена, че трябва да я последва. Веселбата от долния етаж се дочуваше, докато минаваха край стълбите, за да влязат в една малка стая. Когато Ермил запали няколко чаши пълни с китова мас, за да освети помещението, Брена видя, че това е стая, в която се шиеше, бродираше и тъчеше. По нищо не се различаваше от стаите, предназначени за такъв вид работа в дома й, но на Брена никога не и се беше случвало да прекарва времето си в тях. С любопитство спря поглед първо върху макарите за прежда, после за разглежда стана за такане на черги, дървени дъски за извиване на конци, гребени с дълги зъбци и ножици. Купчени от животински кожи бяха накамарени в един ъгъл, а върху една лавица имаше различни бои. Това беше типична женска стая и Брена се чувстваше съвсем не на място. Гарик отиде да вземе баща си и ми заповяда да те доведа тук, каза и е Армил, като съпровождаше думите си с жестове, за да обясни. Имам много работа долу за празника, затова не мога да остана с теб тук. Тя отиде до големия стан въгъла, на който имаше груба недовършена черга и обясни на Брена, че трябва да работи върху него. С това тук няма да мързелуваш. Ще потъне в прах преди да го докосна. Отвърна Брена на собствения си език, като се усмихна. Добре, каза Ермил, усмихвайки се на свой ред. Гарик мислеше, че ще ми причиниш неприятности, но аз не мисля така. Ще ни бъдеш от полза и всичко ще бъде добре. Преди да излезе, строго добави: Ти ще стоиш тук. След това напусна стаята и затвори вратата след себе си. Брена погледна с омраза, стана и презрително каза: Ако тя си мисли, че ще ме накара да върша женска работа, ще си има много повече неприятности, отколкото може да си представи. Разходи се мързеливо из стаята. Намери няколко широки кожени ленти и ги преплете в красив колан който сложи върху себе си. След това сплете косата си в дълга плитка и в нея също сложи кожена лента. Звуците, идващи от долния етаж, и напомниха за дома и за времето, когато баща е имаше гости. Това я е натъжи. До този момент под влияние на яда и разочарованието не беше скърбила за баща си. Споменът за него и последната кървава сцена в дома и само увеличиха яростта й. «Татко, ти сбърка!» – прошепна тя. Ти ги доведе при нас. Искаше да ни спасиш, а вместо това ни предаде. Брена нямаше да плаче повече. Щеше да прикрие мъката дълбоко в себе си и никога вече нямаше да показва сълзите си. Тя твърдо реши да не остава на това място. Трябваше да намери начин да напусне тази забравена от Бога земя и да се върне от дома. Щеше да е нужно време, за да я изучи и да намери път за бягство. Но преди това трябваше да отмъсти. Без да иска, мислите й се върнаха към Гарик Хардрат. Викингът беше загадка за нея. Той нямаше никакво участие в измамата и въпреки това представляваше най-голямата заплаха за нея. Той я притежаваше и можеше да прави с нея каквото си иска. Скоро щеше да разбере, че тя няма да му позволи това. Този висок, силен мъж не погледна на нея като на жена и това. Въпреки че беше объркващо, беше добре дошло за нея. Брена знаеше, че той очаква от нея да прави това, което и се каже. Ако само се сетеше за нещо, което наистина би могла да прави, тя не би имала нищо против, защото и без това трябваше някак си да запълва времето, докато проучи района. Но тя не знаеше никаква женска работа. Брена тихо отвори вратата. Предполагаше, че ако напусне стаята, ще предизвика гнева на Ермил. Звуците отдолу започваха да стават все по-силни. Тя се зачуди дали Гарик се беше върнал. Ако той вече беше тук, това значеше, че Анселм е също тук. Тя щеше да изпита огромно удоволствие, унищожавайки този мъж, както той беше избил нейните хора. Бедните Фергюс и Уиндъм, Дънстън, който не искаше да се сражава, и скъпата Елейн, която беше като майка за Брена. Всички те бяха мъртви. Не беше Анселм човекът, който ги беше убил, но за всичко беше отговорен той. Точно той изчупи меча й, оставяйки я безпомощна за първи път в живота й. Да, Анселм трябва да умре. Тя щеше да реши как. Брена излезе и затвори вратата, за да не разберат останалите, че е напуснала стаята. В края на коридора имаше друга врата, която водеше навън, и тя се запъти към нея. Оттам видя сградите около къщата, но край тях нямаше никакви хора. В далечината изкреше синевата на океана. Повърхността му беше като пелерина, обсипана с блестящи диаманти. Отляво беше фьордът и тучните ливади, които се простираха на отсрещния бряг. Отдясно се простираха гори и полета, в далечината се виждаха малки къщи. Брена реши да слезе до водата и да разбере дали има кораб. Когато бъде готова да избяга, най-много ще се нуждае от кораб. Но как ще го управлява сама? може би ще успее да се скрие на такъв, който се готви да нападне земите й. Но това няма да стане преди да е дошла пролета. Би ли могла да издържи чак до тогава? Тя слезе по стълбите и бързо отиде до малките постройки зад голямата каменна къща. От някъде се чуваха животни и тя влезе в една от тези сгради, чиято врата беше отворена. Това беше конюшня и в нея имаше четири чудесни коня. Брена беше очарована. Невероятен черен жребец грабна погледа й, и тя тръгна към него, но тогава дъхът и спря, защото забеляза възрастен човек, който почистваше коня. Той се изправи и из пъшка, слагайки ръка на кръста си. Лицето му беше скрито зад посивяла брада, косата му също беше прошарена. Кафявите му очи напрегнато се впиха в нея. «Коя си ти, момиче?» – попита той на нейния език. «Брена Кармарам, тук ли работиш?» Попита тя и повдигна ръката си, за да я помирише конят. Да, от около 40 години се грижа за конете. Някой помага ли ти? Той поклати глава. Не, откакто господарят взе голяма част от нас, за да ги продаде, когато отпътува на изток. Мен ме остави, защото съм прекалено стар, за да му донеса добра печалба. Говориш за Гарик, не го наричаш свой господар, нали? Да, той е добър момък. Преди него служих на дядо му. С гордост отговори старият човек. Как можеш да говориш с уважение за човека, който те притежава? Заинтересува се тя. Той се отнася добре с мен. Гарик е млад човек, който се стреми към успеха, но към всички нас се отнася много добре. Брена не го слушаше. Само това ли са конете? Не, останалите са на паша. Други три бяха дадени назаем на приятели на Гарик тези, които плаваха с него и отидоха да доведат семействата си за празника. Тези, той посочи останалите коне, са на Анселм, който току-що дойде със семейството си. Той потърка хълбоците на жребеца. По-хубаво от това животно не съм виждал досега. Да, много е красив. Съгласи се Брена. Тя погледна лъскавия жребец. Мъжът нежно прокара ръка по гърба на животното. Очевидно конят току-що се беше завърнал от езда. Господарят го доведе тук със себе си. Открил го в Хедби. Каза, че е струвал цяло състояние. Брена поклати глава, но мислите й бяха на друго място. Значи Гарик вече си беше в къщи и Анселм също беше тук. Без съмнение Хю също беше с тях. Това вулгарно животно, което се осмели да я опипва пред всички. Тя сваси чело, отиде до вратата и внимателно се загледа в каменната постройка. Колко време имаше? Дали той вече я търсеше, или въобще не се тревожеше, защото си мислеше, че тя е на сигурно място в онази работна стая. Той вече и показа, че не се интересува от нея и че тя е само една неприятност за него. Дори Ермил каза, че Гарик не е обърнал внимание. За Брена това беше най-добрият вариант. Така можеше да прави каквото си иска, без да привлича вниманието върху себе си. Тя се върна при човека. «Как се казваш?» – попита тя. «Ерин Маккей?» «Ерин», познаваш ли едно момиче Яни? Запита Брена и се усмихна. Познавам я. Тя е хубаво момиче. Къде мога да я намеря сега? Тя се грижеше за мен, когато бях затворена, но аз се държах грубо и искам да поправя грешката си. Била си затворена, той я е погледна с любопитство. Значи ти си тази, за която всички говорят. Нагарик новата. Да, прекъсна го бързо Брена, преди да е произнесъл думата, която тя толкова мразеше. И са те освободили? Тя кимна. Да. А сега ми кажи, къде е Яни? Тя е в къщата. Ще бъде там целия ден и по-голямата част от нощта заради празника. Брена се намръщи. Колко време ще продължи този празник? Ерин се засмя. Възможно е да се проточи с дни. Какво? Той се развесели. Да. Ще се празнуват много неща. Господарят се завърна с много богатства и семейството отново се събра наистина имат повод да празнуват. Върху лицето й се изписа възмущение. И през цялото това време тя трябваше да бъде скрита някъде на заден план. Защо Гарик не иска да я показва? Мога ли да ти помогна, Ерин? Най-неочаквано каза тя. Не, това е мъжка работа. Брена се отказа да спори по този въпрос и попита. Ако получа разрешение от Гарик, ще ми дадеш да работя при теб, нали? Разбираш ли от коне? Да, усмихна се тя. Обзалагам се, че съм точно толкова добра, колкото си и ти. За момент тя спря, след това продължи, а в гласа и се беше появила тъга. От дома яздих всеки ден по полета, през потоци, прескачах каменни огради, навлизах в дълбоки гори. Колко свободна се чувствах тогава. Тя спря. Върху лицето й се изписа дълбока тъга. Когато се упомни, отново се обърна към Мерин. Ако работя с теб при конете, ще ми разрешаваш ли да яздя? Да, разбира се. Нищо не би ми доставило такова удоволствие. Но първо трябва да съм сигурен, че господарят ще ми разреши. В противен случай нищо не мога да направя. Добре, значи ще говоря с него. По-добре ще е да изчакаш празникът да свърши. Господарят ще пие доста и може след това да не помни какво ти е казал. Брена би предпочела да свърши това веднага, но разбра, че Ерин е прав и реши да изчака. Ще постъпя както ме посъветва. Ще изчакам. И още нещо, предлагам ти да не се приближаваш до залата, в която празнуват, докато не си тръгнат всички гости. Няма да е добре за теб, ако те забележат. Очите на Брена заблестяха от любопитство. Първо Гарик беше казал да я държат в онази малка стая. Сега и Ерин я предупреждаваше да не се показва. Какво не ми е наред, че другите не трябва да ме виждат? Брена, момиче, трябва да знаеш, че си много привлекателна. Викингите са много похотливи и си падат по-красиви момичета като теб. Господарят е щедър с рубините си. Приятелите му не трябва дори да го питат за разрешение, когато поискат някоя от тях, защото им е известна неговата гостоприемност. Не говориш сериозно, възкликна Брена отвратена. Това е вярно. Един път, след много пиене, насилиха едно момиче пред всички. Отвратена, Брена попита. И Гарик е позволил това да се случи. Той би спрял такова нещо, но слуховете говорят, че бил напълно пиян. Това наистина ли е станало? Да. Така че внимавай. Не бих желал да чуя, че и с теб се е случило. Не се тревожи, Ерин. Аз няма да го допусна. Старият човек поклати глава със съмнение, докато тя излизаше от помещението.